11. Накамура продължаваше да наблюдава от другата страна на улицата. Ричард се изправи и прескочи единия охранител. Погледна към сушилнята. Беше по-голяма от онези, които хората слагаха в домовете си. Нищо чудно да успееше да напъха Скорпио вътре. «Искаш ли да изляза отзад?» попита той. Скорпио поклати глава. «Не, излез отпред». Ричард прескочи и другия охранител и излезе навън. Лъхна го топъл въздух, който довя свежо ухание. Той зави наляво по тротуара. Чу как Накамура запали двигателя на колата си. Чу въртенето на гумите на място, потеглянето, а секунди по-късно колата спря до него. Беше същият модел като на Скорпио, само че малко по-ниска и синя. Накамура свали прозореца. Черна коса, черни очи, строго изражение. «Качвай се», нареди тя. «Ядосана ли си ми?» «Предупредих те да не вършиш престъпления на места под моя юрисдикция. Бяхме вътре в пералнята. Това брои ли се?» «Хитруваш. Аз се старая да държа нещата под контрол». Ричард отвори вратата и се качи. Отмести седалката назад, за да направи място за краката си. «Извинявай. Знам, че се стараеш. Скорпио е костелив орех». «Какво ти каза?» «Някакъв тип от Уайоминг на име Сай Портерфилд донесъл пръстена преди около 6 седмици. Скорпио призна, че е свързан с Джимми Плъха в Уисконсин. Част е от верига, която върви от изток на запад по край магистрала 90. Не можем да го докажем. Освен това плаща на служители в ресторантите да му снасят информация. А това е само една от множеството мрежи, които ръководи. Нищо чудно да се окаже и кварталният букмейкър. Или лихвар. И това не можем да докажем. Не съм сигурен колко успешен бизнес върти. Колата му е отвратителната ратайка, която не струва и $100, а оръжието на горилите му е по-старо от теб. Колата добре ли работи? Предполагам. А оръжията щяха ли да свършат работа? Вероятно. Револверите обикновено са доста надеждни. Това е Южна Дакота. Хората са пестеливи. Аз лично смятам, че Артър Скорпио изкарва доста пари. Окей. Къде са револверите сега? Ричард ги извади от джобовете си и ги остави на задната седалка. Благодаря, каза Накамура. Той крие нещо в офиса си, продължи Ричард. По-логично беше да разговаряме там. И още по-логично беше да си тръгна през задната врата. Сигурно е предположил, че ще ме спреш и ще започнеш да ми задаваш въпроси. За него щеше да е по-добре, ако бях излязъл отзад. Той обаче не ми позволи. Трябва да проверите какво има там. Нуждаем се от съдебна заповед. Нали подслушвате телефона му? Може да изтърве някоя глупост. Залагам $10, че в момента звъни на Портерфилд в Уайоминг. Там ли отиваш? Веднага щом намеря карта. Бил в някакво градче на име Милкросинг. Никога не съм го чувал. Накамура извади телефона си. Плъзна пръст по дисплея, написа нещо, зачака и накрая каза. Намира се близо до Ларами. Протегна телефона си, за да му покаже картата, и отбеляза. По-близо е до магистрала 80, отколкото до 90. Гъстотата на населението рязко намалява на запад от тук. За каквато и верига да става въпрос, тя се нуждае от повече разклонения, за да функционира нормално. Нищо чудно в Уайоминг, Монтана и Айдахо да има много портерфилдовци, които захранват Скорпио, както притоците реката. Наблюдавате ли посетителите му? Опитваме се от време на време. Засичали сме коли и мотори на задната алея, някои от които с номера от други щати. Доста хора влизат и излизат през задната врата. Трябва да надникнете в задната стайчка. Обзалагам се, че не е пълна с кашон и прах за пране. Този тип няма клиенти. Накамура се замисли, после каза. Благодаря за отчета. Няма нищо, отвърна Ричард. Да те откарам до някъде. До автогарата. Ще взема първия автобус, който отива на запад към магистрала 90. Ще сляза в Бъфало и ще продължа на юг към Ларами. Това трябва да е автобусът за Сиатъл. Да, каза Ричард. Възможно е. Звезда, звезда, звезда. Ричард слезе от колата на Накамура, сбогува се с нея и пожела късмет. Не очакваше да я види отново. Купи си билет до Бъфало, Уайоминг, и зачака заедно с още 20 души. Стените на чакалнята бяха боядисани в светли тонове, а от тавана висяха квадратни флуоресцентни лампи. Отвъд прозорците се простираше голям и празен правоъгълник асфалт,
където рано или късно щеше да се появи автобусът за Сиатъл. Идваше от Сиукс Фолс. Накамура позвани на приятеля си, техника, и го помоли да се свърже с своя човек в телефонната компания, за да провери на кого извънял Скорпио през последния час, като обърне специално внимание на обажданията на номера, започващи с 307, кода на Уайоминг. Техникът ти отвърна, че няма какво да проверява, лейтенантът е подновил и електронното наблюдение над Скорпио. Всички разговори от мобилния и стационарния телефон на Скорпио се записвали директно върху хард диск. Накамура можела да се свърже с въпросния диск директно от служебния си компютър. Имало само един проблем, обясни техникът. Скорпио не бил звънял на никого. Ричард проследи през прозореца смяната на пейзажите, Южна Дакота отстъпи място на Уайоминг. Седеше на любимото си място, отляво, точно над задната ос. Повечето хора избягваха тази част на автобуса, защото се опасяваха да не друса много. Това място бе последният избор на всички и съответно, първият на Ричард. Той харесваше Уайоминг. Харесваше суровата му природа и суровия му климат. И пустотата. Този щат имаше площта на Великобритания, но в него живееха по-малко хора, отколкото в град Луисвил, Кентъки. Според бюрото за преброяване на населението на Съединените щати по-голямата част от него бе необитавана. Местните бяха непосредствени, откровени и добронамерени. Никога не досаждаха на непознати. Идеалното място за човек като Ричард. Уайоминг го посрещна с високите си равнини. Тук есента вече бе започнала. Ричард зарея поглед над огромните жълтеникаво кафяви пространства, отвъд които се издигаха високи планини. Магистралата, почти празна поради оскъдния трафик, се простираше като черна асфалтова панделка. От време на време някой камион изпреварваше автобуса бавно-бавно, като караше редом с него почти минута, преди да го задмине. Ричард се озоваваше очи в очи с шофьорите и техните празни кабини. Всичките бяха възрастни мъже. Жена ми би заявила, че изпитваш чувство за вина, породено от нещо. Погледна надясно към отсрещния хоризонт, който се простираше от другата страна на автобуса. Накамура прекоси коридора, който водеше до ъгловия кабинет на лейтенанта, и влезе. Той вдигна поглед. Очите му блестяха неспокойно. Голямата стъпка си тръгна, каза тя. Скорпио отговори на въпроса му. Следваща спирка, Уайоминг. Какво има в Уайоминг? Скорпио е получил пръстена от някой си Портерфилд от градче на име Мюлкросинг. Преди около 6 седмици. И как голямата стъпка накара Скорпио да се разприказва? Като елиминира охраната му. Сигурно Скорпио е разбрал, че той е следващият. Видя ли го с очите си? Не съвсем, призна Накамура. Стана много бързо. Не мога да се закълна какво точно се случи. Не мога да свидетелствам в съдебната зала. В такъв случай не разполагаме с нищо, отвърна лейтенантът. Дори сме направили крачка назад. Телефоните на Скорпио мълчат. Това означава, че е отишъл в другерията и си е купил апарат с предплатени минути. Което пък означава, че не можем да проследим на кого или къде се обажда. Наблизо 1500 км на изток от Рапид Сити една жена на име Тифани Джейн Макензи набра мобилния телефон на Тери Брамал. Тя седеше в скъпата кухня на просторната си къща в стил Тюдор, разположена на Златния бряг, северно от центъра на Чикаго. Звъня, звъня, но никой не вдигна. Включи се гласова поща и мъжки глас я подкани да остави съобщение. Господин Брамал, обажда се Тифани Макензи. Исках да разбера дали сте постигнали някакъв напредък към момента или не. И в двата случая бих желала да ви чуя, затова ви моля да се свържете с мен при първа възможност. Благодаря и до чуване. След това госпожа Макензи използва телефона, за да провери електронната си поща и да посети любимите си интернет страници, стаи за чат и форуми. Брамал не й отговаряше. Звезда, звезда, звезда. Ричард слезе от автобуса в Бъфало. Вариантите от тук нататък бяха ограничени. Нямаше директна връзка с Ларами. Линията стигаше до близкия Шайен, но първият автобус тръгваше чак на следващия ден. Затова Ричард потегли пеша, като се ориентираше по табелите за магистрала 25, водеща на юг. Когато стигна до нея, протегна ръка с насочен нагоре пръст. Прецени, че шансът някой да го качи скоро е 50 на 50. Ези или Тура. На негова страна бе дружелюбното население, което не страдаше от ирационални страхове. В същото време обаче почти нямаше трафик.
Въпросното дружелюбно население бе малобройно и разпръснато на огромна територия. Какво да се прави, Уайоминг? По-голямата част от щата изобщо не бе населена. Въпреки това късметът му се усмихна след 7-8 минути. До него спря прашен пикап, шофьорът се наведе към дясната врата и каза, че отива до Каспър, градче, разположено на еднакво разстояние и от Шайен, и от Ларами, на самата магистрала 25. Ричард се качи и се настани удобно. Пикапът бе Тойота. С високо окачване и всевъзможни приспособления за офроуд. Имаше вид на превозно средство, което е в състояние да прекоси дори обратната страна на Луната. Носеше се по магистралата с завидна скорост. Шофьорът се оказа слаб и жилав мъж, облечен в евтини джинси и груби обувки. Дърводелец, който бързаше да поправи колкото се може повече покриви, преди да е дошла зимата. Искал лаз през уикендите, добави той. Когато му останели свободни уикенди, Ричард го попита какво е скалолаз. Оказа се, че това е човек, който шофира офроуд, но по терен, осеян с големи канари или по каменистото дъно на пресъхнали реки. Ричард не обичаше да шофира, но ако трябваше да прецени това хоби от чисто теоретична гледна точка, бе принуден да признае, че звучи забавно, макар и напълно безсмислено. Накамура подкараше в рулета си обратно към пералнята на Скорпио, но в последния момент и хрумна да спре малко по-далече, затова паркира пред магазина за хранителни стоки. Влезе вътре и се огледа. Провери набързо асортимента. Храни в пакети и консервни кутии, хладилници с безалкохолни, сокове и бира, ролки туалетна хартия, бонбони и чипс, щанг за закуски. Точно зад касата се намираха стелажи, отрупани с всевъзможни дреболии, включително лекарства, витамини, батерии, зарядни устройства за телефони. И телефони. Видя апарати без кутии, увити само в защитно фолио, които се продаваха без договор с оператор. Заемаха цели два рафта вляво и вдясно от продавача, до избелял надпис, който предупреждаваше бременните да не прекаляват с алкохола. Накамура посочи телефоните и попита. Артър Скорпио случайно да си е купил някой от тези. О, господи! Възкликна продавачът. Няма проблем, ако си е купил. Трябва ми само информация. Да, купи си един. И обезболяващи. По-точно. Какви обезболяващи ли? Не, какъв телефон? Отляво или отдясно беше? Продавачът се замисли и посочи. Отдясно. За мен е по-удобно да се пресегна натам. Дай ми съседните два. Мъжът взе два телефона от десния рафт и Накамура му подаде кредитната си карта. Когато се върна в колата, позвани на приятеля си от компютърни престъпления. Скорпио е купил телефон за еднократна употреба, каза тя. Взех съседните два от рафта. Ще ти ги донеса. Искам да провериш дали случайно номерата им не са последователни, защото в такъв случай ще можем да подновим подслушването на Скорпио. Ще направя всичко възможно, обеща приятелят. Тери Брамал влезе в хотелската си стая и закачи сакото си в гардероба. Извади телефона си от куфърчето и прослуша оставените съобщения. Първото бе от някакъв човек, за когото дори не беше чувал. Ричард. Снощи се засякохме на бара за сандвичи, а тази сутрин в кафенето. После каза нещо за Артър Скорпио и някакви крадени вещи. Брамал изтри съобщението, защото бе приключил с Скорпио. Второто съобщение бе от неговата клиентка госпожа Макензи. Нямаше търпение да разбере докъде е стигнал, което бе напълно разбираемо. И в двата случая бих желала да ви чуя, затова ви моля да се свържете с мен при първа възможност. Той обаче не искаше да се чува с нея. Брамал не обичаше да говори по телефона, особено с нетърпеливи клиенти. Затова реши да изпрати съобщение, което написа бавно и методично, като използва само десния си показалец. Скъпа госпожо Макензи, напредъкът е задоволителен, надявам се скоро да имам конкретни новини. Поздрави, Т. Брамал. Натисна бутона за изпращане. Звезда, звезда, звезда. Ричард се намираше в Каспър, където отново бе изправен пред избор. Можеше да продължи по магистрала 25 и да се насочи на югоизток към Шайен и тогава щеше да му се наложи да извърши съвсем кратък преход на запад по магистрала 80. Или можеше да напусне магистралата и да продължи по щатския път. Две бързи страни на триъгълника срещу една бавна. Вечната дилема на всеки стопаджия. Избра щатския път. До гуша му бе дошло от магистралите. Освен това разполагаше с достатъчно време. Нямаше причина да бърза.
Пръстенът бе напуснал Уайоминг преди 6 седмици. Това едва ли можеше да се нарече гореща следа. Тръгна на запад, измина повече от 2 км, докато магазините, складовете и бензиностанциите отляво и отдясно отстъпиха място на планинска полупустиня, осеяна с рядка растителност. След стотина метра видя табела, на която пишеше «Ларами 245 км». Ричард застана до нея. Имаше чувството, че тази табела е видяла и чула много. Огледа хоризонта. Нямаше и следа от приближаващи автомобили. Скорпио даде на охранителите по $20 и шишенце тиленол, след което ги отпрати по домовете. Те излязоха отпред, а той се върна в задната стайчка. Настани се зад дълъг плот, отрупан с всевъзможна апаратура, която жужеше тихичко. Разкъса нейлоновата опаковка на новия си телефон. Активира го и набра номер, който започваше с 307. Уайоминг. Свободно. Никакъв отговор. Анонимен глас го подкани да остави съобщение. Здравей, Били, обажда се Артър. Случи се нещо много странно. Нищо сериозно всъщност. Просто беше необичайно, което отдавам на лош късмет. Появи се един тип, който се опитва да проследи някакъв пръстен. Не беше Ченге. Не знаеше нищо. Случайен минувач, който се интересуваше от неподходяща вещ в неподходящ момент. Не можах да се отърва от него, затова бях принуден да му дам името на Сай Портерфилд. Което означава, че рано или късно този тип ще се появи и при вас. Не се забърквай с него. Скрий се зад някое дърво и го гръмни словна пушка. Не се шегувам. Прилича на невероятния хълк от комиксите. Не му позволявай да се добере до теб. Изпревари го. Той трябва да изчезне, защото представлява потенциална заплаха. За теб е по-лесно да свършиш тази работа, отколкото за мен. Така че займи се. Накрая добави, привилегиите ти са отменени, докато не ми се обадиш. Скорпио затвори и изхвърли телефона в кошчето за буклук. 12. Ричард пристигна в центъра на Ларами в 6 часа вечерта, след като измина 245 км на предната седалка на Старфорд Бронко, шофиран от мъж, който си изкарваше прехраната, като превръщаше дънери в дървени скулптури с помощта на моторен трион. Той остави Ричард на кръстовището на трета улица и Гранд Авеню, което явно играеше ролята на географски център на градчето. Нищо чудно да бе така. Център или не, мястото изглеждаше тихо и спокойно. В 5 часа всички магазини бяха затворили, а за ресторантите и баровете бе още рано. Ричард обиколи района, за да се ориентира. Железопътната линия беше на запад. Университетът се намираше на изток. На юг се простираше шосето за Колорадо, а на север бе Каспър, откъдето току-що бе пристигнал. Тръгна на запад към релсите и се отби в първия бар, който привлече погледа му. На една от стените имаше огледало с дупка от куршум. Явно някой стар десперадо бе влязъл тук, ядосан на някого или нещо. Може дупката да беше истинска, а може и да не беше. На огледалото му бе все едно. В салона цареше тишина, клиентите се брояха на пръсти и барменът разполагаше с предостатъчно време. Ричард го попита как да стигне до Мюл Кросинг. Онзи отвърна, че никога не е чувал за това място. «Какво търсиш?» Попита един клиент, който имаше пяна на горната устна от дългата глътка, която бе отпил от бутилката. Може да обичаше да помага на хората, а може да обичаше да си пъха носа в чуждите работи. Или пък бе местен всезнайко, който искаше да блесне със знания. Или комбинация от трите. Мюл Кросинг, отвърна Ричард. Че там няма нищо. Възкликна непознатият. Само един магазин за фойерверки. Чух, че е малък град. Това е малък град. Мюл Кросинг е просто точица на картата. Едно време имаше поща, но я затвориха преди 20 години. Мисля, че има бит пазар. И магазинче, от което да си купиш нещо безалкохолно или чипс. Но няма бензиностанция, в това съм сигурен. Колко жители има? Непознатият отпи нова глътка от бутилката. Петима или шестима? Само. Собственикът на бит пазара със сигурност, но онзи с фойерверките, едва ли. Кой би искал да живее над магазин за фойерверки? Аз лично не бих могъл да мигна на подобно място. Предполагам, че живее другаде. Има един черен път в планините. Там има няколко хижи. 4-5. Според пощенската служба всички те се числят към Мюл Кросинг. Предполагам, че за това там имаше поща. И пощенски код. За 5 души. Но така стоят нещата в Уайоминг.
къде по-точно се намира Мюл Кросинг. На 40 минути южно от тук. Тръгни по щатското шосе в посока Колорадо. Оглеждай се за билборд с римски свещи. Ричард се върна на ъгъла на трета и Грант. Беше изпълнен с оптимизъм относно вероятността някой да го качи на стоп. Вляво се намираше университетът, а направо, само на един час път, щатът, който бе легализирал марихуаната. Но пък започваше да се стъмва. А Емил Кросинг определено не беше оживен метрополис. От друга страна, собственикът на бит пазара живееше там. И вероятно имаше звънец на вратата. Ричард тръгна на юг по трета улица, протегна ръка и изпъна пръст нагоре. Накамура взе асансьора и слезе два етажа по-надолу, тъй като именно там се намираше отделът за компютърни престъпления. Откри приятеля си на работното му място. Той беше извадил двата телефона от пакетите и сега те лежаха един до друг на бюрото му. Дисплеите им бяха празни. Спящ режим, обясни той. Всичко е наред. Откри ли номера? Трябва да проявиш въображение и да изиграеш една пантомима. Представи си, че работиш на конвейера в някоя китайска фабрика. Не, по-вероятно е тази работа да е автоматизирана и кракът ти изобщо да не е стъпвал в фабриката. Представи си, че си машина. Телефонните номера се записват върху сим-карти, които се купуват на едро от мобилните оператори и се поставят в апарата в самия край на производствения процес. После идва ред на фолиото и картонената опаковка. Кутиите се плъзгат една след друга по лентата и се редят в големи кашони, които се движат по друга лента. Колко телефона смяташ, че има в един кашон? Накамура се замисли и отговори. Вероятно 10. Магазини за хранителни стоки като този, от който ги купих, не биха взели повече от 10 апарата наведнъж. Същото се отнася и за дрогериите. Производителите би трябвало да познават пазара си. Затова става въпрос за малък кашон. Малко по-голям от кутия за обувки. А номерата последователни ли са? Това би ни помогнало много. Да предположим, че са. Защо не? Производителите разполагат с голямо количество номера. Да речем, че телефоните вървят по конвейера и падат в кашона в строга последователност. 1, 2, 3 и така до 10. До тук добре. Но не знаем какво се случва, когато ги извадят. Това е мястото, когато трябва да влезеш в ролята на продавач. Разрязваш тиксото, с което е залепен капакът на кашона, и редиш съдържанието му на двата рафта зад касата. Покажи ми как ще го направиш. Накамура погледна първо напред към въображаемия щанд, а после и назад към въображаемите рафтове. Първо ще завъртя кашона така, че телефоните да са с дисплея към мен, каза тя. За да мога да ги взема, да се завъртя на 180 градуса и да ги поставя на рафта изправени. В противен случай ще настане хаос. Да предположим, че са се движили по конвейера с дисплея нагоре. И ако са завъртени към теб, номер 1 ще е най-близкият, а номер 10 – най-далечният. Колко телефона ще вземеш наведнъж? Един по един. Опаковките не са никак удобни. Откъде ще започнеш? От предната или от задната част на кашона? От предната. И кой телефон ще вземеш първи? Най-далечният. Така ще получа най-голямо удовлетворение. Най-близкият е най-лесен. Добре. Кои телефони ще поставиш на десния рафт? От номер 6 до номер 10, но в обратен ред. Номер 10 ще е първи, след него 9, 8 и тъй нататък. Кои бяха моите номера? Не бяха последователни, отвърна техникът. Между тях има дупка от две числа. Това означава, че си ми дала номера 7 и 4. Или 4 и 7. Нямам представа в какъв ред ги е взел продавачът от рафта. Съжалявам, отвърна Накамура. Трябваше да обърна внимание. Няма проблем. Да анализираме друга възможност. Да си представим, че продавачът получава удовлетворение по друг начин. Може да реди рафтовете едновременно, ляв, десен, ляв, десен. Може така да му харесва повече. В такъв случай номера 4 и 7 не биха се оказали на един рафт. Добре, да анализираме трета възможност въз основа на факта, че ти имаш най-малките длани на света, а продавачът в магазина е доста сръчен, защото борави с ножове и какво ли не. Значи той може да реди по два телефона едновременно. Да, отвърна Накамура, но в такъв случай 3 и 4 ще стоят вдясно, непосредствено зад 7 и 8. Ако аз съм купила номера 7 и 4, Скорпио е купил номер 8. Следователно телефонният му номер е с една единица след моя.
Виж какво откри моят приятел от телефонната компания, каза техникът, помести мишката и мониторът оживя. Той отвори един имейл и кликна върху прикачения аудиофайл. На екрана се появи зелена честотна лента с пикове и спадове. Прозвуча гласът на Артър Скорпио. Здравей, Били, обажда се Артър. Случи се нещо много странно. Ричард се качи в колата на две хлапета, които тък му потегляха от бензиностанция в южния край на града. Момче и момиче, може би студенти. Във всеки случай хора с редовни документи, които не будеха подозрение. Казаха, че отиват в Форт Колинс, от другата страна на щатската граница. На пазар, но не споменаха за какво. Колата им беше спретнат малък седан. Едва ли щеше да привлече вниманието на щатската полиция. Напълно безопасна, особено за втората част на пътуването им. Младежите казаха, че знаят билборда с римските свещи. И наистина, след 40 минути по спокойния двулентов път видяха ярко-жълто пано, кацнало върху висок стълб. Рекламата беше старомодна, но атрактивна. Отбиха вдясно и Ричард слезе. Младежите продължиха и той остана сам, заобиколен единствено от тишина. Магазинът за фойерверки бе затворен. На 50 метра южно от него се намираше занемарена сграда. Един от прозорците на втория етаж светеше. Бит пазарът най-вероятно. Бившата поща. Ричард тръгна натам. Накамура занесе лаптопа си в кабинета на лейтенанта и му пусна записа. Не се забърквай с него. Скри се зад някое дърво и го гръмни словна пушка. Привилегиите ти са отменени, докато не ми се обадиш. Нарежда на някого да извърши убийство, каза тя. Адвокатът му ще отвърне, че думите му не означават нищо, възрази лейтенантът. И ще изтъкне обстоятелството, че не сме имали право да подслушваме този телефон. Накамура замълча. Нещо друго. Попита лейтенантът. Скорпио спомена някакви привилегии. Нямам представа какво означава това. Нещо, свързано с бизнеса, предполагам. Отстъпки, предимства, достъп. До какво? Прах за пране. Наблюдението ще ни каже. Никога не сме попадали на нещо, което да наподобява привилегирован достъп или каквото и да било. Никога. Били може да не е съгласен. Който и да е този Били. Голямата стъпка ще загази. Трябва да се свържем с някого. Пусни записа още веднъж, нареди лейтенантът. Той трябва да изчезне, защото представлява потенциална заплаха. За теб е по-лесно да свършиш тази работа, отколкото за мен. Така че заеми се. Поръчва убийство, повтори Накамура. Можем ли да идентифицираме Били по телефонния номер? Попита шефа ти. Накамура поклати глава. Още един телефон за еднократна употреба. Къде се намира Мюл Кросинг? В окръг, който се простира на площ от 18 000 квадратни километра. Обслужва се от шерифско управление, в което вероятно работят двама души и едно куче. Смяташ ли, че трябва да се правим на добри самаряни? Мисля, че сме длъжни. Добре, свържи се с тях сутринта. Стискай палци да ти вдигне човек, а не куче. Разкажи им цялата история. Попитай ги дали познават някой Били словна пушка и дърво. Занемарената сграда наистина приличаше на поща по форма и размери. Беше семпла и бюрократична, но излъчваше достоинство. Сякаш искаше да каже, че писмата могат да стигнат навсякъде, дори до най-пустите и негостоприемни места. Нито сняг, нито дъжд, нито жега, нито мрак могат да спрат пощальоните да обходят своите маршрути, гласеше неофициалното мото на Американската пощенска служба. Хубаво мото, но загубило своята сила. По пътя мина кола и фаровете и осветиха избелелите дъски, запазили отпечатъка от металните букви, стояли на това място до преди 20-ти години. Пощенска служба на САЩ, Мюл Кросинг, Уайоминг. Отдолу с разкривени многоцветни букви, високи цяла педия, пишеше «Бит пазар». Табела, окачена на един прозорец, гласеше, че пазарът е затворен. Вътре беше тъмно. Вратата беше заключена. Нямаше нито звънец, нито чукало. Ричард отстъпи назад, за да види осветения горен прозорец. Под него имаше врата зад малка веранда с стъргалка за обувки в единия край и кофа за буклук в другия. Входът за жилищната част най-вероятно. Зад него сигурно бяха стълбите към втория етаж с осветения прозорец. Човекът живееше над магазина. Нямаше звънец. Ричард почука силно на вратата. Зачака. Никакъв отговор. Почука отново, още по-силно.
Какво има? Изрева някой. Беше глас на възрастен човек, недоволен, че го безпокоят. Искам да поговорим, отвърна Ричард. За какво? Трябва да ви питам нещо. Какво? Ричард не отговори. Просто зачака. Знаеше, че мъжът ще слезе. Беше служил като военен полицай в продължение на 13 години. Беше чукал на много врати. Мъжът слезе. Отвори вратата. Беше около 70, висок, но прегърбен, слаб, но седър кокъл. Какво има? Попита мъжът. Казаха ми, че тук живеят само 5-6 души, започна Ричард. Търси един от тях. Което означава, че вероятността вие да сте този човек е около 18%. Кого търсите? Кажете ми първо името си. Защо? Защото, ако вие сте човекът, когато търся, ще отречете. Ще се престорите на някой друг и ще ме пратите за зелен хайвер. Смятате ли, че ще го направя? Ако вие сте човекът, повтори Ричард. Случвало се и преди. Ченги ли сте? Бях някога. В армията. Мъжът замълча. Синът ми служеше в армията. Къде по-точно? Беше рейнджер. Загина в Афганистан. Съжалявам. Не колкото мен. Не съм дошъл във връзка с армията, каза Ричард. Отдавна я напуснах. Въпросът е личен. Търси един човек, за когото знам, че живее в Мюл Кросинг, Уайоминг. Но няма да ми кажете името му, докато аз не ви кажа моето. Защото, ако това съм аз, ще ви излъжа. Правилно ли съм разбрал? Надявай се на най-доброто, готви се за най-лошото. Ако бях издирван, щях да излъжа при всички случаи, нали? Ричард кимна. Затова най-добре да ми покажете документ за самоличност. Знаете ли, имате железни нерви. Който не рискува, не печели. Отначало мъжът не помръдна, явно се колебаеше какво да направи, но накрая поклати глава, усмихна се и извади портфейл от задния джоб на панталона си. Разтвори го и го подаде на Ричард. Вътре имаше шофьорска книжка, издадена в Уайоминг. Снимката бе негова. И адресът бе същият. А името бе Джон Райан Хедли. Благодаря ви, господин Хедли. Аз се казвам Ричард. Приятно ми е да се запознаем. Възрастният мъж взе портфейла си и го пъхна в джоба си. Аз ли съм човекът, когато търсите, господин Ричард? Не. Така си и мислех. Не виждам причина някой да ме търси. Издирвам човек на име Саймур Портерфилд. Доколкото разбрах, всички го наричат Сай. Опасявам се, че малко сте закъснели за Сай. Защо? Мъртъв е. От кога? Някъде от 18 месеца. От началото на миналата пролет. Един човек ми каза, че е бил в Южна Дакота преди 6 седмици. Явно ви е излъгал. Смъртта му бе потвърдена извън всякакво съмнение. Случаят предизвика голяма сензация. Тялото на Сай бе открито полуизядено в планините. Решиха, че е бил нападнат от мечка, вероятно скоро след като се е събудила от зимен сън. Тогава са доста гладни. Други предположиха, че става въпрос за пума. Вътрешностите му бяха разкъсани, а това е характерно за пумите. После се появили гарваните, враните, енотите. Останките му бяха разпилени на голяма площ. Идентифицираха го по зъбите. И ключовете в джоба му. Мисля, че беше през април. Миналия април. На колко години беше Сай? На около 40. И с какво се занимаваше? Влезте, каза Хедли. И без друго съм сложил кафе. Ричард го последва по тясната стълба, която водеше към продълговато таванско помещение с остравръх покрив и стени с чамова ламперия. Преградни плоскости разделяха помещението на няколко стаи. На печката къкреше кафеварка. Мебелите бяха с доста малки размери. Нямаше канапе и фотиоли. Стълбата бе прекалено тясна, за да минат по нея. Хедли наля две чаши кафе и подаде едната на Ричард. Кафето беше черно, гъсто и миришеше на прегоряло. С какво се занимаваше Портерфилд? Повтори въпроса си Ричард. Никой не знае със сигурност, отвърна Хедли. Но винаги разполагаше с пари. Не прекалено много, но повече, отколкото ми се струваше логично. Къде живееше? Имаше хижа от дървени трупи горе в планината. На 30 километра от тук, на територията на едно старо ранчо. Наблизо не живее никой друг. Сай беше доста затворен. На запад от тук ли? Хедли кимна. Тръгнете по черния път. Предполагам, че хижата е празна в момента.
Кой друг живее в тази посока? Не съм сигурен. Виждал съм разни хора да отиват натам, но не ги познавам. Това вече не е поща. Тук ли живеехте, когато пощата работеше? Да, помня я от дете. Колко души са останали наоколо? 10-20. Казаха ми, че са 5-6-ма. Това са само тези, които имат адресна регистрация и си плащат данъците тук. Но има много изоставени имоти и куп нерегистрирани жители. Познавате ли една жена, която също е служила в армията? Много дребничка. Казва се Серина Роуз Сандерсън. Не, отвърна Хедли. Сигурен ли сте? И още как. Може да се е омъжила и да е с друга фамилия. Познавате ли някоя Серина? Не. Роуз. Може да използва второто си име. Не. Добре, отвърна Ричард. За какво всъщност става въпрос? Ричард извади пръстена от джоба си. Златен филигран, черен камък, малък размер. Уест Пойнт 2005. Този пръстен е нейн. Искам да й го върна. Казаха ми, че Сай Портърфилд го е продал в Рапид Сити преди 6 седмици. Не е бил той. Очевидно. Вашето момче щеше ли да се раздели с нашивките си на Рейнджер? Не и след всичко, през което мина, за да ги заслужи. Именно. Не мога да ви помогна, каза Хедли. Мога само да ви гарантирам, че Сай Портърфилд не е продал този пръстен в Рапид Сити преди 6 седмици. Причината? Бил е изяден от мечка или пума преди година и половина, и то в съвсем друг щат. Значи някой друг го е продал. Някой от тук ли? Възможно е. Шансът е 50/50. Казват, че човекът е от Мил Кросинг. Или е вярно, или не е вярно. Появяват се разни хора, но нямам представа кои са. Кой би могъл да знае? Хедли се извърна на стола си и впери поглед в стената, сякаш виждаше пътя, който се виеше в мрака отвъд нея. Обърна се към Ричард и каза. През зимата собственикът на Снегорина нощува в първата къща вляво. На 3 км от тук. Предполагам, че той знае кой къде живее. Нали вижда следите от колите, а и понякога ги тегли в снега. 3 стандартни километра или 3 км като в Уайоминг. На 5 минути с кола от тук. Което можеше да означава повече от 3 км по черния път. При средна скорост от 50 км в час това можеше да означава 4 км, а при 60 – 5 км. И още толкова в обратната посока. Имате ли кола? Попита Ричард. Имам пикап. Мога ли да го взема назаем? Не, не можете. Добре, а как се казва човекът с Снегорина? Не знам фамилното му име. Мисля, че никога не съм го чувал. Но знам, че първото е Били. 13. Ричард излезе и тръгна към мястото, където черният път пресичаше шосето. Не се виждаше нищо, беше тъмно като в рок. Нямаше и светлини в далечината. Пътят под краката му бе покрит с дребен чакъл и пясък. Нямаше да е трудно да върви по него. Като се изключи тъмнината, разбира се. Не виждаше нито посоката, нито завоите, нито неравностите, нито наклона. Нищо. Щеше да върви като слепец, да влачи бавно крака, да се блъска в огради, да се спъва в канавки. 3 км бяха прекалено голямо разстояние за това време на денонощието. Ако беше станал пощальон, щеше да се превърне в жестоко разочарование за пощенската служба. Върна се, прекоси шосето, застана на банкета в северна посока и зачака. Реши да отиде обратно в Ларами. Прекалено рано беше, за да попадне на същите двама студенти. Но щеше да има други. Ранобудни птици или обикновени хора, връщащи се от пазар или вечеря. Ричард зачака. Първите две коли профучаха в разстояние на 5 минути една от друга, без изобщо да намалят. Третата спря. Очукан седан си спаднали тасове. Шофьорът бе 40-годишен мъж джинсово яке. Каза, че отива в Ларами. Ричард го попита какво знае за мотелите край града, а той отвърна, че можело да се разделят на три категории. Едните, разположени южно от магистралата, били на големи вериги, другите се намирали в района на университета и там обикновено отсядали за палянковци, дошли за поредния футболен матч, а третите, наредени по протежение на основната пътна артерия, северно от центъра, били мръсни и влажни коптори. Ричард имаше нужда единствено от легло и телефон, затова помоли шофьорът да го остави където му е най-удобно. Така се озова сред мотелите, южно от магистралата. Те се издигаха от двете страни на двулентов път, отделен от магистралата с широка затревена ивица.
Маеста я откри обществен телефон в една ниша в страни от фоайето. Бръкна в джоба си и извади визитката на Накамура. Това са моите телефони. Служебен и мобилен. Позвонете ми, ако решите да поговорим. Скорпио е опасен човек. Ричард набра мобилния и телефон. Тя вдигна. Обажда се Ричард, каза той. Добре ли си? Попита Накамура. Звучеше разтревожена. Да, защо? Къде си? В Ларами, Уайоминг. Не ходи в Мюл Кросинг. Току-що се върнах оттам. Скорпио се обади на някого. Предупреди го да те чака. Вече разбрах, че ме е излъгал за Саймур Портерфилд. Човекът е умрял преди година и половина. Затова искам да предадеш на Скорпио едно съобщение от мен. Ако имаш възможност, разбира се. Кажи му, че някой ден ще се върна в Рапид Сити и ще му отида на гости. Говоря сериозно, Ричард. Аз също. Скорпио предупреди някой си били да те застреля веднага, щом се появиш в Мюл Кросинг. Словна пушка иззад някое дърво. Някой си. Били. Току-що чух това име. Не ходи повече в Мюл Кросинг, повтори Накамура. Няма смисъл, след като и без друго те е излъгал. За Портерфилд ме излъга. Но не знам дали ме е излъгал за Мюл Кросинг. Зависи колко бързо се образява. По онова време се намираше под напрежение. Канех се да го пъхна в сушилнята. Откъде иначе ще е чувал за Мюл Кросинг? Мястото не е известно. Там няма нищо освен бит пазар и магазин за фойерверки, разположени край тясно шосе в пустоща. Възможно е Скорпио да ме е излъгал за името, но не и за мястото. Може двамата с Портерфилд наистина да са имали бизнес в миналото. Може този били да е поел нещата от Сай. Обаждането на Скорпио предполага, че този били се ползва с някакви привилегии. Възможно е наистина да въртят общ бизнес. Какъв? Нямам представа. Но заплахата към теб бе съвсем неприкрита. Според мен това си е чиста проба поръчка за убийство. Сутринта ще позвъня на местния шериф. Не дай, отвърна Ричард. Това само ще усложни ситуацията. Аз съм полицай. Длъжна съм да го направя. Какво точно каза Скорпио по телефона? Отново остави гласово съобщение. Каза, че се случват странни неща. Отдаде появата ти на лош късмет. От думите му съдя, че върти някакъв бизнес, за който не знаеш абсолютно нищо, защото си случайен минувач. Каза, че ти е подхвърлил името на Портерфилд, за да се отърве от теб. След което нареди на Били да те убие. Предупреди го да не се забърква с теб, защото си бил като невероятния хълк. Посъветва го да се скрие зад някое дърво и да те гръмне словна пушка. Това е поръчка за убийство, Ричард. Няма съмнение. Трябва да задействам системата. Невероятният хълк. Мислех, че съм голямата стъпка. Тези типове трябва да се координират най-после. Не е забавно. А спомена ли Мюл Кросинг? Не и в гласовото съобщение. Не изрично. На номер в Мюл Кросинг ли позвани? Не, на мобилен телефон за еднократна употреба. Не успяхме да го проследим. Изчакай един ден, става ли? Няма да помогнеш на шерифа, ако не му кажеш точното място. Уайоминг е голям щат. Не искам да губя времето на никого. Какво ще правиш? Нищо, отвърна Ричард. Искам да разбера откъде е дошъл пръстенът. Само толкова. Накамура не отговори, Ричард затвори телефона. Румсървисът в мотела се изчерпваше с лист хартия с номера на най-близката пицария с доставки по домовете. Той го набра и си поръча голяма пица пеперони с повече салами аншоа. Изчака доставката в фоайето. Стар навик. Не обичаше никой да знае в коя стая е отседнал. Следващата сутрин Ричард се събуди на разсъмване и отиде да потърси кафе. За целта трябваше да прекоси паркинга на мотела и да излезе на шосето. Близо до входа беше спрял черен джип. Toyota Land Cruiser. Сериозна машина. Беше я срещал на трудни и недостъпни места по света. Мисиите на ООН използваха точно този модел. Колата пред него бе съвсем нова и почти чиста, само тук там се виждаха следи от пътуване. Номерата й бяха от Илинойс. Ричард се върна в фоайето и набра мобилния телефон на Тери Брамал, чийто номер бе запаметил. Детективът от Чикаго, който бе напуснал Рапид Сити в черен джип с илинойска регистрация. Чу се сигнал, но не и глас. После се включи гласова поща, която го подкани да остави съобщение. Ричард не го направи. Свира мене и отново излезе навън, за да потърси кафе. Откри закусвалня на трета улица.
Попита сервитьорката къде е службата на местния шериф. Била на 7-800 метра от закусвалнята. Каза му в коя посока да върви. Небето беше синьо и слънцето светеше ярко, но въздухът бе хладен. По пътя си Ричард се отби в магазин за дрехи. От опит знаеше, че в западните щати предлагат по-голям избор за високи, едри мъже като него в сравнение с източните щати. Откри достатъчно дълги джинси, а също и фланелена риза и тънко памучно як е неговия размер. Преоблече се както винаги в пробната и помоли продавачката да изхвърли старите му дрехи на буклука. После продължи към шерифската служба, която откри лесно. Беше малка тясна постройка. Долната половина на стъклото на прозореца бе покрита с боя. Над нея минаваше тънка златиста линия, над която сияеше златна звезда, широка половин метър и също толкова висока. Над нея бе изписано името на окръга, а под нея – шерифско управление. Определено приличаше на дизайна на пръстена от Уест Пойнт. Ричард влезе вътре. На рецепцията видя жена в цивилни дрехи. Попита дали може да види шерифа, а тя го попита по какъв повод. Ричард обясни, че иска да му зададе въпрос във връзка с стар случай. Жената попита за името му и той се представи. После тя се поинтересува дали посещението му е официално. Дали работи в правоохранителните органи. Ричард отвърна, че в момента е цивилен, но 13 години е работил във военната полиция. Тя му каза да се качи на втория етаж, където се намирал кабинетът на шерифа. Последната врата вляво. Жената изобщо не се поколеба. Ричард знаеше от собствен опит, че в западните щати се отнасят по-добре с ветераните, отколкото на изток. Качи се горе. Според златните букви на последната врата вляво името на шерифа бе Конъли. Ричард почука и влезе. Кабинетът бе облицован с дървена ламперия, добила златист оттенък с времето, а шериф Конъли се оказа едър жилав здравеняк около 50-те. Беше облечен с джинси и светло кафяво риза носеше кълбойска шапка. Очевидно служителката на рецепцията го бе предупредила за посещението, защото Конъли вече знаеше името му. «С какво мога да ви помогна, господин Ричард?» попита той. Дойдох в Уайоминг, за да открия човек на име Саймур Портерфилд, но разбрах, че е бил изяден от мечка преди година и половина. Надявах се да ми разкажете повече за случая. Седнете, господин Ричард, покани го шерифът. Ричард се настани на старомоден дървен стол за посетители, излъскан до блясък от хиляди панталони. Конъли го изгледа мълчаливо. Погледът му бе спокоен, изпълнен с равни части съмнение и подозрение. Каква е връзката ви с Саймур Портерфилд? Попита той. Никаква, отвърна Ричард. Търся съвсем друг човек и ми казаха, че Портерфилд може да ме упъти. Кой ви каза това? Един човек в Южна Дакота. И кого всъщност търсите? Ричард извади пръстена от джоба на новия си панталон и каза. Искам да върна това на законния му собственик. Жена, отбеляза Конъли. Името е Серина Роуз Сандерсън. Познавате ли я? Шерифът поклати глава и попита. Приятелка ли ви е? Никога не сме се срещали, но в академията сме научени да се грижим за своите. Вие също ли сте завършили Уест Пойнт? Доста отдавна. Къде открихте този пръстен? В заложна къща в Уисконсин. Проследих го до Рапид Сити, Южна Дакота. Там ми казаха, че са го получили от Уайоминг, от Сай Портерфилд. Кога? Излиза, че след смъртта му. Как мога да ви помогна? Не можете, отвърна Ричард. Но съм любопитен. Да те изяде мечка. Това ми се струва толкова невероятно. Може да е била пума. Това по-вероятно ли е? Не, призна Конъли. Подобни инциденти са изключително редки. Какво се е случило според вас? Някой практичен човек би предположил, че Сай е убит с куршум или наръган с нож в стомаха и захвърлен в гората. Беше краят на зимата. По това време мечките и пумите са достатъчно гладни, за да се нахвърлят на труп. Птиците също. Както и енотите. Но не разполагахме с никакви улики, че става въпрос за убийство. Потвърдихме, че всички открити части от тялото принадлежат на Портерфилд. Трябва да призная, че то бе доста разкъсано. Но не намерихме нито куршум, нито нож. По костите имаше резки, но бяха следи от зъби на хищници. Извиках дори специалисти от университета да огледат тялото. Обявихме смъртта на Портерфилд за нещастен случай и нищо чудно да е било така. Какво знаете за самия Портерфилд? Попита Ричард. Много малко.
Това е Уайоминг. Тук никой не досажда на другите. Не сипаха носа в чужди работи. Портърфилд живееше осамотено. Имаше сравнително нова кола, която беше навъртяла много километри. А това означава, че е пътувал доста. Една кутия за обувки на дъното на гардероба му се оказа пълна с пари. Само това намерихме. Колко пари? Почти 10 000. Не е зле. Съгласен съм. Иска ми се аз да имах 10 000 в гардероба. От друга страна обаче, сумата не беше достатъчно голяма, за да предизвика допълнително разследване. Но е оставила у вас впечатлението, че Портърфилд е човек, когато някой може да простреля в корема. Опитвам се да разсъждавам обективно и непредубедено. Появиха ли се приятели или роднини, които да задават разни въпроси? Никой. Добре, каза Ричард. Благодаря. Няма за какво, отвърна Конъли. Надявам се да откриете този, когато търсите. Това възнамерявам да направя. 14. Ричард тръгна на изток и измина километър и половина, преди да навлезе в университетското градче. Отби се в сграда, която имаше вид на административна, и попита къде е географският факултет. Хлапето на рецепцията приличаше на студент. Изглеждаше задрямало. Мина известно време, преди да осмисли въпроса и да попита. А какво ви трябва там? Искам да погледна една карта. Използвай телефона си, човече. Нямам телефон. Вярно ли? Освен това искам да видя местността с всички подробности. Ами тогава използвай сателитен изглед. В такъв случай ще видя само дървета. Ай, както вече казах, нямам телефон. Вярно ли? Къде се намира географският факултет? Хлапето посочи малко по-надолу по алеята и Ричард продължи натам. 5 минути по-късно намери сградата, която търсеше, и се озова пред друго хлапе зад друга рецепция. Този път момиче. При това будно. Ричард му каза от какво се нуждае и след малко момичето се върна, превито под тежестта на голям атлас на Уайоминг с твърди корици и размерите на 2 тротоарни плочи. Ричард взе атласа и го отнесе на една маса до прозореца. Отвори го и затърси югоизточните райони на щата. Открила рами, проследи двулентовото шосе към Колорадо и черния път при Мил Кросинг. Ричард беше учил в Уест Пойнт по времето, когато разчитането на хартиени карти се бе преподавало като сериозна наука, която може да спаси живота на войника. Особеностите на релефа бяха от ключово значение за армията. Те можеха да наклонят везните в полза на победата или поражението. Ричард видя, че на запад от старата поща минава черен път, достатъчно широк, но криволичещ, тъй като следваше плавните контури на заобикалящия го терен, запустели равнини, които след около 2 км преливаха в ниски хълмове, първи признаци за наличието на високи планини, разположени 80 км по-нататък. Тук там се виждаха огради, изобразени с толкова фини контури, колкото гравюрата върху 100-доларовата банкнота. Имаше и миниатюрни поточета в синьо, и гори в зелено, и оранжеви хоризонтали, които ту се устремяваха нагоре, ту се спускаха надолу. Отляво и отдясно по протежение на следващите 30 км имаше черни фермерски пътища, които водеха към едно или друго ранчо, обозначено с малко кафяво квадратче. Първото подобно отклонение вляво завършваше на 3 км и половина от старата поща. Отначало вървеше на юг сред иглолистни гори, после извиваше на запад, правеше обратен завой на изток и завършваше отново на запад, в подножието на нисък хълм, чийто хребет бе с форма на подкова. Под хребета имаше 2 кафяви квадратчета. Къща и плевня най-вероятно. Домът на Били. Следващото отклонение вляво започваше след 5 км в западна посока. Положението беше същото. Лъкатушен черен път, който се виеше наляво надясно сред гори и хълмове и водеше до някакви постройки. Ричард можеше да използва този втори път и да се промъкне до къщата на Били от другата и страна, което би му осигурило известно предимство. Но това означаваше да тръгне по пътя по край старата поща. И така да позволи на Били да го наблюдава в продължение на поне 40 минути. Хълмът се издигаше на 100 метра над пътя. От подобно разстояние Ричард щеше да прилича на миниатюрна точица, но не биваше да забравя, че онзи тип е предупреден и го очаква. Нищо чудно да имаше бинокъл. Или поклонната му пушка да имаше оптически мерник. Което беше проблем. Момичето от рецепцията го попита. Добре ли сте, господине? Чудесно, каза Ричард и отгърна страницата. На юг положението ставаше много по-интересно.
Следващото отклонение вдясно от двулентовото шосе след Мил Кросинг започваше след 5 км. Беше горски път, който навлизаше в природен резерват, наречен Рузвелт. В дъното на страницата. Точно на щатската граница. Ричър предположи, че резерватът носи името на Теодор, а не на Франклин Рузвелт. Именно Теодор Рузвелт бе смятен за любител на природата, макар да бе обичал да ходи на лов за тигри и слонове. Сложно нещо е човекът. От горския път тръгваше същинска паяжина от просеки, които се виеха на север и завършваха на обратния склон на хълма, зад къщата на Били. Контурните линиите показваха, че хребетът се издига на 30 метра над нея. Ричър можеше да се промъкне на 50 метра от ранчото, без Били да го види, независимо какъв бинокъл или оптически мерник имаше. Умението да се четат карти наистина можеше да наклони везните в полза на победата или поражението. Ричър затвори огромната книга с такова усилие, сякаш затваряше тежка врата. Момичето на рецепцията му каза да я остави на масата. Явно смяташе, че днес е направило достатъчно упражнения за бицепси. Ричър му благодари, излезе навън и тръгна на запад. Застана от дясната страна на улицата и протегна ръка. Само след минута спря някакъв брадат мъж с разрошена коса, може би ексцентричен професор в университета. Той обаче отиваше само до супермаркета, затова Ричър слезе на ъгъла на трета улица и продължи на юг. Преди още да изляза от града, до него спря раздрънкан стар пикап. Ричър се качи и помоли шофьора да го остави 5 км по-надолу, до билборда с римските свещи. Шофьорът изглеждаше леко озадачен, сякаш се чудеше какво, по дяволите, ще прави там, но не попита нищо. Продължи да кара. Това е Уайоминг. Тук никой не досажда на другите. Не сипаха носа в чужди работи. Минаха под моста на магистралата и Ричър погледна наляво, към паркинга на мотела. Черният джип го нямаше. 15. 40 минути по-късно Ричър стоеше на банкета на двулентовото шосе и гледаше как старият пикап изчезва в далечината. Началото на горския път бе обрасло в див пелин и преградено с тежка метална верига, увиснала ниско между два стари дървени стълба. Ричър я прескочи и тръгна по пътя. Намираше се на 2400 метра над морското равнище и въздухът бе разреден. Запъхтя се от усилието, а главата му се замая леко. Гората бе предимно от ели и борове, окъпани от слънчевите лъчи. Тук там жълтееха островчета от трепетлики. В горите Ричър можеше да се ориентира най-лесно къде е север по мъха на дървесните стволове. По-малкото количество мъх или дори липсата му означаваше, че посоката е изток, юг или запад. Редовната слънчева светлина се грижеше за това. Тук обаче планинският въздух бе прекалено сух и нямаше никакъв мъх. Затова Ричър се ориентираше по слънцето. Бе около 10 сутринта, затова той следеше слънцето да се намира на 45 градуса спрямо дясното му рамо, а сянката му да пада напред и вляво. Използваше всяка възможност, за да свърне леко на запад, и усети как склонът става все по-стръмен. След около час би трябвало да се добере до хребета. Представи си как Били оглежда хоризонта в съвсем друга посока. И продължи запъхтян напред. Накамура влезе в кабинета на лейтенанта и каза: Ричър ми позвани снощи. Кой? Попита шефа ти. Голямата стъпка. Невероятният хълк. И? Помоли ме да изчакам един ден, преди да звънна на шерифа в Уайоминг. Защо? Съобщението на Скорпион е споменавало конкретно място, следователно шерифът нямал голяма полза от подобно предупреждение. Каза, че не иска да губи времето на никого. Колко мило. Останах с впечатлението, че се опитва да си осигури свобода на действие. Смяташ ли, че трябва да му я предоставим? Не е моя работа да преценявам подобни неща. Нито пък негова. Ние служим на гражданите на Рапид Сити и на никой друг. И в никакъв случай на шайка кълбой от запада. Да, сър. Следователно, кое ще бъде от най-голяма полза за Рапид Сити? Накамура замълча. Какво има? Попита след малко лейтенантът. Проверих го, каза Накамура. Звъннах на разни места. Ричър е бил елитен военен полицай, награждаван с медали. Вероятно е по-добре подготвен от повечето хора. Може ли да ни помогне с Скорпио? Трябва да го приберат в зоопарка. Не виждам с какво може да ни навреди. Добре тогава, каза лейтенантът. Изчакай един ден. После се замисли и добави. Не, изчакай два.
Звезда, звезда, звезда. След 5-10-минутен преход Ричър се озова в подножието на задния склон на подковообразния хребет. Усещаше под краката си тънък слой песъчлива пръст. Навсякъде имаше шишарки, някои с размерите на бейсболна топка. Заискачва се бавно, с предпазливи къси крачки, като забиваше в земята носовете на обувките си, за да си осигури по-добра опора. Малко преди да стигне върха, откри пътека, използвана от диви животни, най-вероятно лисици, и тръгна по нея. Когато изкачи хребета, приклекна и се огледа. Намираше се на 200 метра източно от нужното му място. Върна се по лисичата пътека и тръгна на запад. Измина нужното разстояние за 3 минути, като от време на време разперваше ръце за равновесие. Огледа се отново. Сега домът на Били се намираше точно под него, но не повече от 50 метра. Къщата бе скована от оголени дънери, потъмнели с времето. До нея се издигаше плевня, също от дънери. И двете бяха заобиколени от рехав шубрак и фина червеникава пръст. Между дърветата се виеше черен път, който ту се показваше, ту се скриваше зад стволовете. В далечината се виждаха и старата поща, и магазинът за фойерверки, и двулентовото шосе. На 2 км от тук пасеше стадо вилороги антилопи. Пътят безцвятна наситена охра, добре трамбован, леко изпъкнал в средата, за да се оттича по-добре водата. Вляво се издигаха ниски скалисти върхове, които наподобяваха миниатюрни планински вериги. Те сякаш загатваха за истинските планини, които се извисяваха на 200 км на запад. Нямаше вятър, а въздухът бе необичайно чист и свеж. Небето бе лазурно-синьо. Цареше неземна тишина. Къщата на Били имаше зелен метален покрив и малки тъмни прозорци. Определено не беше луксозна планинска вила, в която човек да прекарва уикендите си. Но не беше и някоя съборетина. Имотът изглеждаше добре поддържан. В двора не ръждясваха стари перални, нямаше повредена кола, качена на тръпчета или питбул на верига. Беше най-обикновена къща. Ричър се спусна бавно по склона, като се криеше зад стволовете на дърветата. Оставаха му 40 метра. 30. Пред краката му се търколи шишарка, удари се в един камък и подскочи във въздуха. Той замръзна. Нищо не се случи. Продължи надолу, като пристъпеше странично и спираше за миг зад най-дебелите дънери. 20 метра. 10. Виждаше задната врата на къщата. От нея тръгваше пътека, която водеше до плевнята. Спря на 5 метра от края на гората и зачака. Предположи, че Били не е приел на сериозно предупреждението на Скорпио, затова не дебнеше зад някое дърво с пушка в ръка. Най-вероятно седеше на стола си на предната веранда. С пушка, подпряна на стената до него. Оттам виждаше на 30 км около връст. И смяташе, че ще зърне на време голямата стъпка. Ричър се промъкна на изток между дърветата и се изравни с задната стена на плевнята. Пое си дълбоко дъх и излезе на открито. Нищо не се случи. Той прекоси празния участък, крачайки спокойно, нито бързо, нито бавно. Под краката му пропукваха съчки и проскърцваха камъчета. Нищо не се случи. Притисна тяло към задната стена на плевнята. Малката врата се намираше на 3 метра вляво. Ричър пристъпи към нея и натисна дръжката. Заключено. Жалко. В плевните обикновено имаше полезни неща. Чукове, брадви, гаечни ключове. Върна се обратно и заобиколи от другата страна. Къщата се намираше на 5-6 метра пред него, все така потънала в тишина. Стената срещу него бе от масивни дънери, с два малки прозореца на първия етаж и два на втория. И четирите бяха с полуспуснати избелели пердета. Ричър отново си поедах и бързо прекоси откритото пространство. Опря гръб на страничната стена. Первазът на първия прозорец бе на нивото на рамото му. Той пристъпи напред и пое риска да надзърне вътре. Видя туалетна с затворена врата. Продължи нататък. Надникна през втория прозорец. Забеляза малка ниша в подножието на стълбата за втория етаж. Зад стълбата се виждаха предната част на дневна, два прозореца, предната врата, каменна камина, кресла с протрита тапицерия. Стени от масивни дънери, потъмнели от времето. Не се виждаше жива душа. Предната врата водеше към предната веранда, която се намираше зад ъгъла. Ричър продължи напред бавно и предпазливо. Спря на крачка от ъгъла и се ослуша. Нищо, само тишина и лек полъх сред дърветата, грачене на врана в далечината. Но нито дишане, нито стъпки, нито скърцане на дъски. Нищо. Съвсем нищо. Още една стъпка. Надникна зад ъгъла.
Видя покрита веранда с парапет, два масивни дървени стола и люлка, окачена на четири дебели вериги. Нищо друго. Нито пушка, опряна на стената, нито били. Ричър се плъзна обратно по край страничната стена до задната част на къщата. Спря за миг, заобиколи и продължи по край задната стена. Провери първия прозорец. Кухня. В нея нямаше никого. До кухненския прозорец имаше врата от масивно дърво. Без прозорче. Подмина я и надникна през втория прозорец. Малка задна стайчка. С бюро и стол. Все така празна като останалите. Не се чуваше нито звук. Ричър направи крачка назад към вратата. Логиката подсказваше, че били е на втория етаж. Нали беше предупреден? От прозореца на втория етаж се откриваше несравнимо по-добра гледка. Можеше да наблюдава пътя от към старата поща по протежение на 2 км, ако не и повече. Щеше да разполага с 6-7 минути, дори някоя приближаваща кола да се движеше бързо. Ричър хвана топката на бравата. Тя се завъртя. Вратата се отвори. Ричър я побутна леко. Въздухът в кухнята бе застоял. Видя дървени шкафове и студена печка. Мръсните съдове бяха в мивката. Вътрешната врата бе отворена. Тя водеше към дневната, която бе празна. Пепелта в камината сигурно бе останала от миналата зима. На стойка върху огнеупорните тухли висяха ръжен, четка и лопатка с дълга дръжка. Ричър взе ръжена бавно и внимателно. Беше железен, дълъг около метър, с кука, штръкнала като палец на стопаджия. По-добре от нищо. Прокрадна се към подножието на стълбата. Ослуша се напрегнато. Не се чуваше никакъв звук. Той се заискачва по стъпалата. Това бе моментът, в който бе най-уязвим. Не можеше да направи нищо, ако били се покажеше на горната площадка с пушка в ръка. Освен да запрати ръжена срещу куршума, но това едва ли щеше да свърши работа. И все пак който не рискува, не печели. Стълбата беше скована от разполовени дънери, дебели 30 сантиметра. Нямаше никаква опасност стъпалата да проскърцат. Ричър затаидах. Добра се до върха. Право пред него се намираше полуотворената врата на банята, която бе разположена точно над кухнята. И беше празна. Вдясно от нея имаше друга полуотворена врата, на спалня, която също беше празна. После Ричър тръгна наляво и застана пред още две врати. Едната бе широко отворена. Отново празна стая. Другата врата беше затворена. Той хвана ръжена с две ръце. Вдигна го пред себе си. Ти и аз, Били, помисли си той. Коридорът бе застлан с парцалено килимче. Ричър стъпи върху него и тръгна бавно, предпазливо, безшумно. Спря на крачка от вратата. Бе голям привърженик на изненадата, на шока и ужаса, придружени от превъзхождаща сила. На времето това се наричаше здрав разум, преди онези умници от Пентагона да започнат да измислят разни префърцунени имена на толкова прости неща. Ричър вдигна крак и се залюля леко напред-назад като състезател на висок скок, който се засилва, за да постави нов рекорд. Миг по-късно стовари подметката си върху вратата и връхлетя в стаята, размахал ръжена пред себе си. Стаята бе празна. От Били нямаше и следа. Само неуправено легло, застоял въздух и трикрил прозорец с великолепен изглед към хоризонта. А там не се виждаше нищо освен същото стадо антилопи, които пасяха необезпокоявани на 2 км от къщата. Ричър бе претърсвал много къщи, затова откри ключовете за плевнята на първото място, на което провери, окачени на пирон, забит в стената близо до вратата на кухнята. Плевнята бе голяма едноетажна постройка, която миришеше на прах, лак за дърво и машинно масло. Имаше купища стари гуми, непотребни инструменти и резервни части, и дори гребло за снегорин, оставено на земята. Не че вътре имаше снегорин или дори кола. Нищо интересно. Ричър се върна в къщата, застана на предната веранда и огледа околността. Впери очи в черния път, проследи го бавно, стъпка по стъпка, сякаш движеше пръст върху карта. Стигна чак до старата поща и магазина за фойерверки. Никой не идваше насам. Над черния път не се виждаше дори облаче плах. Ричър започна от долния етаж и претърси методично къщата, а часовникът в главата му го караше да се връща на верандата на всеки 60 секунди, за да оглежда околността. В кухнята не откри нищо интересно. В дневната също. Явно Били обичаше реда, макар да не изпадаше в крайности. Домът му бе относително чист и подреден. Вещите му не бяха нито прекалено скъпи, нито прекалено евтини. Очевидно живееше сам. Задната стайчка бе превърната в кабинет. Бюро, стол и шкаф.
На бюрото бе оставен мобилен телефон. Най-обикновен модел. Старомоден, но не стар. Включен към зарядно. Иконката показваше, че батерията е напълно заредена. Надписът на дисплея гласеше «Ново съобщение». 60 секунди. Ричър излезе на верандата и огледа околността. Никой не идваше. Върна се в кабинета. Самият той никога не бе притежавал мобилен телефон, но бе използвал някакви от време на време. Знаеше как да борави с него. Откри думите меню и старт в долната част на дисплея, а под тях два малки продълговати клавиша. Натисна старт. Чу напрегнато дишане, последвано от покашляне. Накрая прозвуча гласът на Артър Скорпио. Здравей, Били, обажда се Артър. Случи се нещо много странно. Нищо сериозно всъщност. Просто нещо необичайно, което отдавам на лош късмет. Появи се един тип, който се опитва да проследи някакъв пръстен. Звезда, звезда, звезда. 60 секунди. Ричард отново излезе навън и огледа хоризонта. Пак нищо. Върна се вътре и се качи в спалнята на втория етаж. Първо провери гардероба. Ей така, за развлечение. Отзад, точно под закачалките с увесените на тях панталони, откри 4 кутии за обувки. Грижливо подредени 2 по 2. В горните имаше обувки, бели маратонки в лявата и елегантни черни кожени обувки в дясната. От онези, които мъжете в провинцията обуват само когато отиват на сватба, на погребение или на среща с кредитния инспектор в банката. И двата чифта бяха носени, но не много. И двата чифта бяха 42 номер. Панталоните на закачалките пък бяха с къси крачоли. Били беше дребен мъж. 60 секунди. Ричард надникна през прозореца. Над черния път се виеше дълъг шлейф от прахоляк. Беше отцветен в охра и се носеше над коловозите, въртеше се спираловидно и се разсейваше бавно. Автомобил, който се движеше с висока скорост. Все още бе миниатюрна точица на хоризонта. Прекалено далече, за да се различат подробностите. Ричард разполагаше с 6 минути. Върна се в спалнята. Провери долните 2 кутии. Едната се оказа пълна с пари. 10 ачки, 20 ачки и 50 ачки, използвани, омачкани и омазнени, подредени в дебели пачки, пристегнати с ластици. Може би 10 бона. А може би повече. Другата кутия бе пълна с бижута. Предимно златни, но не особени големи и скъпи. Златни кръстчета на веришки, златни обици, златни гривни, златни колиета. И златни пръстени. Някои бяха венчални халки. Други бяха от онези пръстени, които си поръчват абсолвентите. Звезда, звезда, звезда. Ричард отиде до прозореца и надзърна навън. Прашният шлейф се бе проточил на повече от километър, сега увиснал неподвижно в настъпилото безветрие. А пред него се носеше тъмна точица, която се поклащаше, полюшваше, подскачаше. Стадото антилопи вдигна тревожно глави. Миниатюрната точица като че ли бе черна. Подскачаше и залиташе ту наляво, ту надясно. Движеше се вероятно с 60-70 км в час. Може би с повече. А това подсказваше, че шофьорът познава пътя или пък много бърза, а вероятно и двете. Ричард зачака. Колата намали скорост. Прашният шлейф я настигна. Колата зави към къщата. Ричард предположи, че били кара пикап. Малките снегорини обикновено бяха пикапи, на които окачваха гребла отпред. Зимни гуми, вериги, хидравличен механизъм за греблото и допълнителни фарове над кабината. Всички тези неща се сваляха през лятото и пикапът се връщаше към обичайния си силует. Преден капак, кабина и карусерия. Силует, който Ричард не виждаше. Това не беше пикап. Беше обемист четвърти джип. Черен джип. Покрит с прах и кал от пътуването. Ту се показваше, ту се скриваше сред дърветата. После излезе на открито и измина последните 100 метра по отъпканата червена пръст. Намали скоростта, зави и спря. Беше Toyota Land Cruiser. С номера от Иллинойс. 16. Ричард наблюдаваше от прозореца на втория етаж. Черният джип спря на известно разстояние от къщата. Шофьорската врата се отвори и навън излезе дребен мъж. Спретнат, с тъмен костюм, риза и вратовръзка. Тери Брамал. От Чикаго. Бивш агент на ФБР. Специалист по безследно изчезнали. Забелязан за последно предишния ден в Рапид Сити, в кафенето срещу обществената пералня на Артър Скорпио. Брамал остана на място в продължение на няколко секунди, след което се отправи към къщата с решителна крачка. Ричард слезе по стълбата. Тък му стъпи на долния етаж и на вратата се почука. Той отвори.
Бившият агент отстъпи крачка назад от учтивост. Косата му бе сресана. Костюмът му бе същият, но ризата и вратовръзката бяха други. Ричард мигом разпозна изражението на лицето му. Самият той го бе използвал много пъти. Открито, любопитно, дружелюбно, дори извинително, но в същото време делово и сериозно. Изражение на опитен следовател, което се промени за частица от секундата. На негово място се появи първо изненада, после объркване и накрая. Накрая то отново стана делово и сериозно. Господин Брамал, поздрави го Ричард. Господин Ричард, отвърна Брамал, видях ви вчера в онова кафене в Рапид Сити. А преди това в магазина за хранителни стоки. Позванихте ми и оставихте съобщение. Точно така. Предполагам, че малкото ви име не е Били. Правилно предполагате. В такъв случай мога ли да ви попитам какво правите тук? И аз бих ви задал същия въпрос. Може ли да вляза? Къщата не е моя. Не мога да решавам такива неща. Нямам право да ви поканя вътре. Но виждам, че тук се чувствате като у дома си. Ричард погледна в далечината зад Брамал. Облакът прах се бе разсеял. Стадото антилопи продължаваше да пасе спокойно. Пътят бе пуст. Никой не идваше. Какво искате от Били? Попита Ричард. Информация, отвърна Брамал. Няма го. Вероятно е излязъл преди 24 часа. Или повече. Вчера, горе-долу по това време, Скорпио му е оставил гласово съобщение, което мобилният му телефон определя като ново. Това означава, че все още не го е прослушал. Излязъл е без телефон. Беше включен към зарядното. Може това да не е основният му телефон. Прилича ми по-скоро на апарат за еднократна употреба, който се използва само при специални случаи. Прослушахте ли съобщението? Да. И какво се казва в него? Скорпио нарежда на Били да се скрие зад някое дърво и да ме застреля словна пушка. Да ви застреля. Съобщението съдържа и описанието ми. Доста нелюбезно от негова страна. Съгласен съм. Трябва да поговорим, каза Брамал. На верандата, предложи Ричард. В случай, че Били се върне. Звезда, звезда, звезда. Четири очи бяха за предпочитане пред две. Седнаха един до друг на дървените столове на Били. Брамал впери поглед на запад, а Ричард – на изток. Разговаряха, без да откъсват очи от пустоща пред себе си, без да поглеждат един към друг, което правеше общуването по-лесно в някои отношения и по-трудно в други. Кажете ми какво знаете, започна Брамал. Вие сте пенсионер. Това ли е всичко? То няма никакво значение. А и не е вярно. Правя втора кариера. Имах предвид, че сте пенсиониран агент на ФБР. Което означава, че не можете да пробутвате номерата, които толкова обичат федералните. Не можете да се появите, да започнете да задавате въпроси и да си тръгнете. Трябва да споделяте информация. Откъде знаете, че съм работил в ФБР? Каза ми го една полицайка от Рапид Сити. Накамура. Явно ме е проучила. Това им е работата на ченгетата. Какво ви интересува? Кого търсите? Опасявам се, че съм ограничен от правилата за конфиденциалност. Ричард не каза нищо. Дори не знам кой сте вие, продължи Брамал. Джак Ричард. Без второ име. Военен полицай от запаса. Някои от колегите ви идваха на обучение при нас. А някои от вашите идваха при нас. В такъв случай сме напълно равнопоставени. Което означава, че за да получите информация, трябва да споделите информация, господин Брамал. С какъв чин бяхте? Има ли значение? Знаете, че има. Майор. Поделение. Предимно 110-та специална част. Какво представлява тя? Нещо като ФБР, но с по-хубави прически. Присъствието ви тук свързано ли е с армията? Задължително ли е? Говоря сериозно. Клиентите обичат дискретността, обясни Брамал. Част от работата ми е да не позволявам една или друга история да добие публичност. Откъде да знам, че не работите за някой новинарски сайт, например? Не работя за новинарски сайт. Каквото и да означава това. А за кого? Не работя. Тогава защо сте тук? Разкажете ми за клиента си, господин Брамал. В най-общи линии, ако желаете. Без никакви имена. За сега. Без подробности, които да ми позволят да го идентифицирам. Можеш да ме наричаш Тери.
А ти можеш да ме наричаш Ричард без господин. И престани да увърташ. Клиентът ми живее в района на Чикаго и се тревожи за своя роднина. Защо се тревожи? Изгубили са връзка преди година и половина. Какво те отведе в Rapid City? Обаждания от стационарен телефон. А какво те доведе тук? Същото. Семейството, което се тревожи за своята роднина, от Уайоминг ли произхожда? Брамал замълча. В Уайоминг има стотици семейства, каза Ричард. Може би дори хиляди. Няма да разкриеш самоличността на клиента си. Да, призна Брамал. Семейството произхожда от Уайоминг. Къщата им е от другата страна на планините Snowy Range. На стотина километра от тук. Може би малко повече. Във всеки случай, разстоянието е нищожно за стандартите на Уайоминг. А въпросната роднина прекарала ли е известно време в чужбина? Попита Ричард. За да получиш информация, трябва да споделиш информация, Ричард. Ти също си пенсиониран. Ричард огледа своята част от хоризонта, от черния път, който минаваше по край занемарените сгради в Мюл Кросинг, до двулентовото шосе. Никакво движение. Никой не приближаваше. Огледай участъка на Брамал и проследи черния път на запад, чак до там, където се скриваше сред хълмовете. Не видя прах. Не видя движение. Никой не идваше. Извади пръстена от джоба си. Претегли го на дланта си. Протегна ръка. Брамал взе пръстена. Погледна го. Извади от вътрешния си джоб очила с рогови рамки. Прочета инициалите, гравирани от вътрешната страна. С. Р. С. 2005. Наистина трябва да поговорим, каза той. Ричард му разказа своята история. За автобуса от Милуоки, за престоя в малкото градче, за заложната къща, за Джимми Плъха и рокерския бар, за Артър Скорпио и обществената пералня в Rapid City, за твърдението му, че някой си Сай Портерфилд му е донесъл пръстена, което се оказало лъжа, защото въпросният Сай бил изяден от мечка или пума, или от двете. И това се е случило преди година и половина. Попита Брамал. Ричард кимна. Да, в началото на миналата пролет. Точно тогава клиентът ми е започнал да се тревожи. Щом казваш? И пристигаш тук, в тази къща, защото подозираш, че били е заменил Портерфилд като брънка от веригата за пласиране на бижута? Мисля, че е напълно възможно. Защо? Ще ти покажа, отвърна Ричард. Той огледа отново хоризонта и в двете посоки. Не видя нищо и поведе Брамал към входната врата. Двамата се качиха по стълбите и влязоха в спалнята на Били. Ричард показа на Брамал гардероба. Показа му и кутиите за обувки, едната пълна с пари, а другата с златни бижута, но не големи и скъпи. Наркопласьори, заключи Брамал. Не мислиш ли? Дребни при това. Продават домашно приготвен метамфетамин или хероин, пристигнал от Мексико. 20 долара дозата, която можеш да платиш из бижута, пръстени, веришки. Или да откраднеш нечий пръстен. Мислех, че на мода са болко успокоителните, каза Ричард. Тази вълна отмина, обясни Брамал. Сега пазарът се върна към класиката. Скорпио е търговец на едро, който е наел първо Портерфилд, а сега били като местен пласьор. Използвал е единия като примамка и тайно е наредил на втория да се отърве от теб. Не обича да привлича излишно внимание. Възможно е, отвърна Ричард. Имаш ли друго логично обяснение? Кой е клиентът ти? Жена от Лейк Форест на име Тифани Джейн Маккензи. Серина Роуз Сандерсън е нейна сестра-близначка. Тифани е омъжена, което обяснява различните фамилии. Били са много близки като деца, но после всяка е поела по пътя си. Маккензи е постигнала своята американска мечта. Богат съпруг, голяма къща и прочие. Тя изобщо не одобрява професионалния избор на сестра си. Но кръвта вода не става. Поддържали връзка, чували се от време на време. До началото на миналата пролет. Колко професионално е било проведено онова разследване за мечката и пумата? Доста, отвърна Ричард, но според местните провинциални стандарти. Шерифът изглежда свестен. Открили само едно тяло и то било на Портерфилд. Идентифицирали го по зъбите и ключовете в джоба му. Смяташ ли, че Сандерсън е още жива? Вероятно. Пръстенът се е появил в Rapid City преди 6 седмици и е пристигнал в Уисконсин 2 седмици по-късно. Предполагам, че бързат да пласират стоката. Според шерифа колата на Портерфилд била на доста километри. Вероятно непрекъснато е сновял насам-натам. Предполагам,
че и Били прави същото. Съдържанието на онези кутии вероятно е равностойно на няколко седмична работа. Шерифът спомена, че в гардероба на Портерфилд също открили пари в брой. Горе-долу колкото има тук. Дребни пласьори, но сумите се трупат. И къде е Били сега? Ричард пристъпи към прозореца и огледа хоризонта. Не се виждаше никой, нито на изток, нито на запад. Нямам представа, отвърна той. В мивката са оставени мръсни съдове. Имам чувството, че е излязъл за малко. Покажи ми телефона. Ричард поведе Брамал по стълбите към малкия кабинет на долния етаж. Към телефона на бюрото. Брамал натисна клавишите и прослуша съобщението. Прилича на невероятния хълк от комиксите. Не му позволявай да се добере до теб. Изпревари го. Той трябва да изчезне, защото представлява потенциална заплаха. Виждат опасност в появата ти тук, отбеляза Брамал. Събуждането сутрин също е свързано с потенциална опасност. Всичко може да се случи. Познаваш ли Сандерсън? Не, отвърна Ричард. Завършил съм 8 години преди нея. Защо тогава проявяваш интерес? Не би могъл да разбереш. Защо? Защото аз не съм сигурен, че разбирам. Опитай. Натъжих се, когато видях този пръстен в заложната къща. Това е. Мястото му не беше там. Значи и ти си завършил Уест Пойнт. Много отдавна. Къде е твоят пръстен? Не съм си правил. Брамал натисна няколко клавиша. Провери последните обаждания, потърси стари гласови съобщения. Не откри нищо. Влезе в някакво меню, което възстанови телефона в предишното му състояние. На дисплея отново пишеше ново съобщение. Точно както Ричард го бе открил. По нищо не си личеше, че някой го е пипал. 1-0 за ФБР. Съдовете в мивката не означават кой знае какво, каза Брамал. Може просто да е мърляч. А що се отнася до оставянето на телефона, възможно е да не хваща сигнал сред хълмовете. От тук обаче се вижда кулата в Ларами. Нищо чудно изобщо да не носи телефон със себе си. Струва ми се, че Скорпио очаква незабавен отговор, каза Ричард. Вярваш ли в историята с мечката и пумата? Шерифът се съмнява в нея. Подозира, че Портерфилд е застрелян и захвърлен в гората, където природата да се погрижи за останалото. Възможно е Били да го е направил. Може да е отстранил насилствено Портерфилд от бизнеса. Нещо като въоръжен преврат. А сега може някой друг да е постъпил по същия начин с Били. Който меч вади, от меч умира. Не ме интересува, отвърна Ричард. Дойдох тук, за да открия Сандерсън. Само толкова. Издирването ти може да не се увенчае с щастлив край. Не и ако сама е разменила пръстена за поредната доза. Това, което ще откриеш, може да не ти хареса. Може някой да го е откраднал. Сам го каза. Надявам се да е така, каза Брамал. Защото рано или късно ще трябва да съобщя новините на сестра й. А тя ще трябва да ми плати. Понякога тези неща не минават гладко. Колко голяма сметка ще й връчиш? Тя има къща на езерото Мичиган. Може да си я позволи. Услугите ти заслужават ли си парите? Обикновено да. Каква е следващата ти стъпка? Мисля, че Сандерсън е някъде наблизо. Имам чувството, че наближава краят на издирването. Подозирам, че Били е последната и връзка с външния свят. Или тя лично му е дала пръстена, или някой съсед го е откраднал от нея и му го е дал. Не е зле като за федерален агент, отбеляза Ричард. Освен това Били кара снегорин през зимата. Познава всички пътища в околността. Идеалното прикритие да снове напред-назад и да доставя стока на клиентите си. Независимо от атмосферните условия. Територията, която покрива обаче, е огромна. За местните 100 км са нищо работа. Да отидат от тук до родния дом на Сандерсън е като за нас да изминем две преки в града. Предполагам, че си я търсил в къщата й. Решихме, че тя няма да се върне там. Сестра й беше категорична. Защо? Не ми каза. Ти откъде би започнал? Ако ти кажа, ще трябва да ти изпратя сметка. В плевнята ли си паркирал? Попита Брамал. Нямам кола, отвърна Ричард. Но как измина целия път до тук? На автостоп и пеша. Какво ще кажеш да се качиш при мен? Много любезно. Но само ако забравиш за сметката. Става, прие предложението Ричард. На къде сега? Каква друга информация ти даде сестрата?
Някакви имена или места? Сподели, че Сандерсън е много затворена и потайна. Никога не споменавала места. Никога не казвала с какво се занимава. Минавали по 3 месеца, без да разменят и една дума. Това обичайно ли е за близначки? Близначките също могат да се отчуждят, както понякога става с братята и сестрите. Това означава ли, че твоята клиентка не разполага с нищо? При последния им разговор е останала с впечатлението, че Сандерсън има приятел на име Сайръс. Чула я е да споменава името му. Сайръс. Или поне Сай. Сякаш той също е бил в стаята. Казала му нещо от рода. Млъкни, Сай, говоря по телефона. Смъмрила го съвсем приятелски. Сякаш се чувствала комфортно в негово присъствие. Сестра и дори решила, че тя е щастлива. Това рядко ли се е случвало? Много рядко. Кога е станало? Преди 2 години. Може би по-малко. Това ли е всичко? Разговорите им обикновено протичали сковано. Напрегнато. Добре ли си? Добре съм. И толкова. Може да не е бил Сай от Сайръс, каза Ричард. Може да е бил Сай от Саймур. А това е малкото име на Портърфилд. Скорпио ми каза, че всички го наричали Сай. Предлагам да потърсим къде е живял. Оттам бих започнал аз. Може да открием нещо. Или някой съсед да се разприказва. 17. Старецът в пощата бе споменал, че Портърфилд живее в дървена къща сред хълмовете, на 30-на километра по черния път, в старо ранчо за дограда като онези, които Ричард бе видял на картата в университета, изобразени с толкова фини контури, колкото гравюрата на 100-доларовата банкнота. Ленд-крузерът на Брамал разполагаше с навигационна система, която показваше на екрана само черния път и нищо повече. Затова двамата решиха да следят километража, докато пътуват на запад, и да броят изминатите километри. Колата бе чиста, подредена и функционална като самия Брамал. Носеше се напред без никакво усилие и създаваше усещането, че може да пътува по неравни черни пътища чак до края на света. Кога двете сестри са се срещали очи в очи за последен път? Попита Ричард. Преди 7 години, отвърна Брамал. След третата мисия на Сандерсън. Срещата не е минала добре. Предполагам, че за това са решили да не повтарят тази грешка. От тогава са разговаряли само по телефона. Сандерсън е била ранена в даден момент. Не знаех. Госпожа Маккензи никога не го е споменавала. Възможно е самата тя да не знае. Сестра и може да не й е казала. Защо да го крие? Често се случва. Причините обикновено са комплексни. Може да не е искала да тревожи семейството си. Или да изглежда уязвима. Или да създава впечатлението, че търси съчувствие и помощ. Или да избегне обвинение в безразсъдство. Доколкото разбирам, сестра и не е одобрявала постъпването и в армията. Колко тежко е била ранена? Не знам, призна Ричард. Но знам, че е получила пурпурно сърце. Което може да означава всичко, от дръскотина до загуба на крайник. Или на всички крайници. Някои се връщат у дома в ужасно състояние. Километражът показваше, че са изминали 13 километра. Брамал потъна в продължително мълчание. После попита. Сигурен ли си, че искаш да го направиш? Не мисля, че ще останеш очарован от резултата. Тя може да е инвалид или наркоманка. Или и двете. Може да не иска да бъде намерена. В такъв случай ще я оставя на мира. Не се опитвам да спася света. Искам само да разбера какво се е случило. Изминаха 16 километра. Хълмовете от двете страни на пътя ставаха все по-високи. Гънките напред планините се надипляха все по-гъсто и тук там се виждаха иглолистни гори. Като на пощенска картичка. Вятърът се усилваше. Опашката от прах след колата се носеше право на юг. Възможно е да има и посттравматичен синдром, каза Брамал. Май всички, които се връщат от война, страдат от него. Така е, съгласи се Ричард. 20 километра. По склоновете като жълто-оранжеви пламъци пламтяха трепетликови горички. Стотици и стотици отделни дървета, но обединени от един общ корен. Трепетликите образуваха подобни колонии, които представляваха общ организъм. Това ги превръщаше в най-големия жив организъм на Земята. Какво имаше предвид онзи старец? Попита Брамал. 30 км до къщата или 30 км до отклонението? До отклонението, отвърна Ричард. Така беше с къщата на Били. Макар човекът да се бе объркал,
и разстоянието да се оказа с 20% по-голямо. С други думи, 30-те километра може да се окажат 36 или 40. Освен ако този път не е раздул и не ми е казал по-голямо разстояние от реалното. Може изобщо да не го бива с цифрите, което отваря прозорец от 10-15 км. В такъв случай предлагам да свием по първото отклонение, което видим. Не мисля, че на подобно разстояние ще има повече от едно. Това е Уайоминг. Така че първото отклонение е нашето, без значение колко рано или късно ще се появи. Не е зле за федерален агент, отбеляза Ричър. Отклонението се появи точно на 30 км от пощата. Браво на стареца! Отбиваше се вдясно от пътя и отвеждаше до висока дървена порта на ранчо, чието име бе изписано с толкова изтрити букви, че Ричър не успя да го прочете. Коловозите вървяха право на север в продължение на километър и половина, преди да се изкачат по хълма и да се скрият сред дърветата. Мястото, до което водеха, оставаше скрито от погледите на Ричър и Брамал. Брамал спря колата. От моя гледна точка това, което правя, е съвсем обичайно. Чукал съм на стотици врати. Понякога някой крещи отвътре, друг път лае куче, но никой никога не е стрелял по мен. Трябва да помислим обаче как присъствието ти в колата ще промени това. Искаш да сляза и да тръгна пеша? Попита Ричър. За да се почувстваш в по-голяма безопасност. Обсъждаме тактически проблем. В най-лошия случай Били не само е превзел бизнеса на Портерфилд, но и се е настанил в къщата му и в момента е там. Не го открихме у дома му, нали? За какво са му две къщи? Някои хора си падат по тези неща. Но не и когато двете къщи се намират на 30 км една от друга. Сай не е имал наследници или роднини. Защо Били да не се настани в дома му? Няма никакво значение дали Били е в къщата на Портерфилд. Няма никакво значение дали е там в момента. Важното е, че той не е прослушал онова съобщение. И няма да знае кой съм, когато ме види. Може да реши, че сме мормони. Не си облечен като мормон. Тогава ти почукай на вратата. За всеки случай. Ако ти отвори, кажи му, че си мормон, който случайно притежава снегорин и би искал да обсъдите проблемите на глобалното затопляне. Тойотата продължи напред. Пътят се виеше по гористите склонове в продължение на още 8 км, все така неравен, с изровен чакъл, дълбоки коловози и огромни плоски камъни отстрани. Джипът се накланяше ту наляво, ту надясно, но продължаваше неуморно напред. Така се добраха до последния завой, изкачиха стръмен склон и се озоваха на гористо плато с размерите на футболен стадион. Около една трета от него бе разчистена от дървета и именно там се издигаше къщата, ниска продълговата постройка от масивни трупи с широка веранда, от всички страни. Имаше дървена ограда, но коловете и дъските бяха ужасно разкривени и потъмнели от дъжда и вятъра. Тревата зад нея изглеждаше косена преди време. Брамал спря относително далече от къщата. На предната част от верандата, от двете страни на входната врата, висяха парчета полицейска лента. По някое време ченгетата явно бяха забранили достъпа до къщата. Това не е место престъпление, отбеляза Брамал. Този човек е умрял в гората. Бил е открит в гората, уточни Ричър. Може шерифът да е решил, че нещата стоят по-различно. Знаем, че е претърсил къщата. Открил е кола с много навъртени километри и 10 бона в гардероба. Къде ли е Били сега? Защо се тревожиш за него? Аз не се тревожа. Но ти би трябвало да се тревожиш. Скорпио му е наредил да те убие. Били не е тук. Какви са шансовете да го заварим в дома на Портерфилд? Освен това той не е прослушал съобщението. Не знае, че Скорпио ми е казал името на Портерфилд. Защо тогава да идва тук, в дома му? А и кой да предположи, че старецът от пощата ще определи разстоянието толкова точно? Били е някъде другаде и това място е празно. Добре, съгласи се Брамал. Излезе от колата и отиде да почука на вратата. Закрачи делово, решително. Ричър го видя да чука, чу звука ясно и отчетливо, забавен с частица от секундата поради разстоянието, като реплика на филмов актьор, която се разминава леко с кадрите. Видя Брамал да отстъпва учтиво крачка назад. Никой не отвори вратата. Не се забеляза никакво движение. Брамал почука отново. Пак нищо. Бившият федерален агент се върна при колата и каза. Няма никой. Какво ще кажеш да влезем? Попита Ричър. Заключено е.
Можем да счупим някой прозорец. Трябва да си зададем въпроса дали имотът не е станал общинска собственост. Напълно възможно е. Заради неплатени данъци, например. Незаконното влизане в общинска собственост е сериозно престъпление. Стигне ли се до съд, не можеш да спечелиш, когато твой противник е общината. Възможно е да си усетил подозрителен мирис. Или да си чул нещо. Отчаян вик, например. Това би оправдало влизането без заповед за обиск. Нали? Не, отвърна Брамал. Вече не си на служба, каза Ричър. Не си длъжен да се придържаш към тези феберейски глупости. Как би подходила армията? Би подпалила къщата? Не, така би постъпила морската пехота. Армията би огледала внимателно къщата и, за свой късмет, би открила прозорец, счупен от неизвестен нарушител. Възможно е това да се е случило отдавна, но може да е станало и току-що, което би оправдало незабавната намеса на армията. Не мисля, че дори Върховният съд би възразил. Възможно е това да се е случило отдавна, но може да е станало и току-що, така ли? Очевидно всички звуци, които чуеш, ще произхождат от мен, тъй като случайно ще стъпя върху стъкла, останали на верандата в резултат на въпросния инцидент. Може да ти прозвучи, сякаш някой чупи стъкло, но подобно объркване е често срещано. Това е стандартен трик на ФБР. Не всички се придържат към феберейските глупости, както се изразяваш. Някои от твоите колеги идват на обучение при нас. А някои от твоите идват при нас. Ще огледам внимателно къщата, каза Ричър. И излезе от колата. 18. Къщата беше голяма, но лесна за оглед, тъй като верандата я обикаляше от всички страни, а прозорците на първия етаж бяха разположени на височина, която улесняваше надзъртането. Ричър огледа вратата, на която бе почукал Брамал. Тя бе солидна, изработена от масивно дърво и здраво заключена. Трудно щяха да я разбият. Затова продължи нататък, към прозореца, от който се виждаше стълбата за втория етаж. Лесно щеше да влезе през него, но тъй като той бе разположен на фасадата, нещо му подсказа, че не бива да го прави, макар да се намираха сред дивата пустош. Проникването отпред никога не бе добра идея. То оставяше улики пред погледа на всички. Вярно, Ричър щеше да се погрижи за тях. Дискретна дупка в средата на стъклото с размерите на мъжки лакът и разкъсан комарник, който се вее на вятъра. Нищо повече. Това обаче можеше да се окаже достатъчно, за да привлече нечий поглед. Затова задната част винаги бе за предпочитане. Ричър тръгна по край къщата и подмина пет прозореца с размерите на този отпред. А това означаваше, че задните ще са също толкова големи. Тези прозорци бяха лесни. Той зави зад ъгъла и първият прозорец, който видя, се оказа счупен. В него имаше дупка с размерите на мъжки лакът. А комарникът бе разрязан с нож. Парчетата стъкло бяха мръсни, а комарникът бе мухлясал. Прозорецът беше счупен преди година, а може би и по-отдавна. Бе стоял поне 4 сезона на дъжд, слънце, вятър. Помещението зад прозореца се оказа кухня. Повърхностите бяха покрити с дебел слой прах. Зад кухненския плот имаше нещо като трапезария, потънала в сумрак. Ричър се върна по верандата, за да отиде при колата. Но Брамал отново бе излязъл. Стоеше на 10 метра от къщата. Намерих счупен прозорец, уведоми го Ричър. Браво, похвали го Брамал. Не чух нищо. Не, сериозно. Прозорецът наистина е счупен. Случило се е отдавна. Преди година или повече. Действали са точно както бихме го направили ние. Покажи ми, отвърна Брамал. Ричър го поведе по предната веранда, после по страничната и свърна зад ъгъла. Брамал огледа прозореца. Забеляза наличието на мухъл. Най-малко година, заключи той. Може би дори година и половина. Защо не? Вероятно се е случило непосредствено след смъртта на Портърфилд. Дали не е бил шерифът? Той спомена, че са претърсили къщата. Шерифът е имал ключове, отвърна Ричър. Намерили са ги в джоба на Портърфилд. Така са го идентифицирали. И по зъбите, разбира се. Затова на шерифа не му е трябвало да чупи стъклото. Направил го е някой друг, който не е имал ключове. Скитници. Те не биха счупили прозореца на кухнята. Това е помещение, което непременно биха искали да използват. Щяха да счупят друг прозорец. Обикновени крадци тогава. Възможно е, ако къщата е в безпорядък. Ще влезем ли вътре? Обсъдихме го вече, отвърна Ричър.
Не виждам причина да се откажем. Това, че има счупен прозорец, си е на практика покана да влезем. Трябва да изпълним своя граждански дълг. Гражданският ни дълг изисква да повикаме шерифа. Намираме се далече от цивилизацията. Собственикът е мъртъв. Няма наследници. Ситуацията е съвсем различна. Студентите в правните факултети изчитат дебели учебници по този въпрос. Сигурен съм, че шерифът не би желал да се впусне в сериозна и продължителна дискусия. Освен това Сандерсън може да е звъняла на сестра си именно от тук. От тази къща. Когато е казала, мълкни, Сай, говоря по телефона. Това се е случило или в нейния дом, или в неговия. И в двата случая тя е прекарала известно време тук. Знаеш, че трябва да влезем. Знам, че аз трябва да вляза, отвърна Брамал. Ти обаче не си длъжен да го правиш. Опитваш се да ме предпазиш ли? Смятам за свой дълг да изтъкна законовите проблеми. Ясно. Искаш да вляза пръв. За да можеш да кажеш, че най-сериозното ти нарушение е фактът, че си ме последвал. Искаш аз да бъда лошият. Защото ти имаш скрупули. Не и в това отношение. Просто разрешителното ми за частен детектив е издадено от Илинойс. И бих искал да го запазя. Освен това няма значение кой ще влезе пръв. Важното е, че ако не предупредя своя младши партньор за възможно закононарушение, това може да ми се отрази негативно при евентуално разследване. Партньори ли сме? На практика. Младши и старши. На базата на възрастта и опита. И смяташ да ме предупреждаваш за опасностите, които крие всяка моя стъпка? Да, длъжен съм. Да пропуснем тази част, става ли? Да приемем, че вече си го направил. Така е по-забавно. Добре, съгласи се Брамал, щом искаш да се забавляваш, влизай пръв. Приносът на Брамал се изчерпваше с промушване на едната ръка през дупката в стъклото, завъртане на дръжката и отваряне на прозореца. Якето на Ричард беше ново, ризата също. Не искаше да ги изцапа с мухъл, което непременно щеше да се случи, ако се промъкнеше през отвора в комарника, както онези, които бяха проникнали в къщата преди година или година и половина, когато комарникът още е бил чист. Затова той просто го изтръгна от рамката, сгъна го на четири и го остави на верандата. Най-добрият начин да се промуши през прозореца без краката напред и лицето надолу. Заради кухненския плод. Така щеше да завърши маневрата си, стъпил на крака, а не подпрян на ръце. Но тя не беше никак лесна. Изискваше акробатични умения. Още по-лошо щеше да бъде, ако под прозореца имаше мивка, чийто кран можеше да нарани Ричард на уязвимо място. За щастие, мивката на Портърфилд бе разположена на друга стена, което улесняваше задачата на Ричард, макар и незначително. Той усети как краката му се озовават във въздуха, сви тялото си в кръста, стъпи здраво и се изправи. Огледа се. Кухнята бе пострадала от капризите на времето заради дупката в прозореца, но си личеше, че е била скъпа. Шкафовете бяха от масивно дърво, а плотовете – гранитни. Кухненските уреди бяха от неръждаема стомана. Всички имаха дисплей, но потънали в мрак. Цареше пълна тишина. Хладилникът не бръмчеше, тръбите не шумяха. Нямаше ток, нямаше вода. Никой не плащаше сметките. Ричард пристъпи в сумръка, излезе от кухнята и се озова в трапезарията. Оттам видя просторната дневна с високо стръвръх таван и камина, иззидана от камъни с размерите на гуми за трактор. Това бе луксозна планинска вила, демонстрация на пари и възможности. Обикновените горски хижи нямаха камини, издигнати с помощта на мотокари и хидравлични кранове. Техните бяха изградени от по-малки камъни. А и защо иначе някой ще прави висок като на катедрала таван, когато и най-обикновен би свършил работа? Въпреки всичко къщата изглеждаше уютна. Ричард я хареса. Стените от дебели стволове бяха лакирани в цвят на пчелен мед. Мебелите изглеждаха удобни, но не натрапчиви. Рафтовете бяха отрупани с ексцентрични колекции от животински черепи, интересни камъни, дори борови шишарки. Обстановката бе домашна, семейна, но на богато семейство. Той се върна в кухнята при счупения прозорец. Брамал надничаше през него. Няма от какво да се притесняваме, каза Ричард. Като капсула на времето е, което изключва обир. Всичко е на мястото си. Слоят прах е еднакво дебел навсякъде. Много е подредено. А това изключва и скитниците. Влизам, каза Брамал.
Ставите му се оказаха доста по-сковани от тези на Ричард, но и разстоянията между тях бяха по-малки, защото Брамал бе по-дребен. Така че се промуши по-лесно през прозореца. А когато се изправи, започна да оглежда наоколо по същия начин като Ричард. Кухня, трапезария, дневна. Непокътнати. Не очаквах това, отбеляза той. В какъв смисъл? Попита Ричард. Ако имах къща в планината, бих искал да изглежда точно така. Нима наркодилерите нямат вкус? Обикновено не. Ричард огледа коридора. Има спални в двата края, каза той. Не са били нито крадци, нито скитници. Кой тогава е счупил прозореца? Не е бил и шерифът, отбеляза Ричард. Но също като него е бил професионалист и е дошъл с определена цел. Но къде е безпорядъкът? Когато професионалист претърсва къща, обръща всичко с главата наопаки. Може да са открили онова, което са търсили, още на първото място, където са погледнали. А може би точно така правят професионалистите. Или пък са знаели къде се намира онова, което са търсили. Или са дошли да върнат нещо. Какво нещо? Няма значение, отвърна Ричард. Искам само да открия Сандерсън. Мислиш, че е била тук? Но това означава, че е била близка с наркодилър, който е бил намушкан или прострелян в корема. Сега пък започваш да се държиш като по-голям брат. Съмнявам се, че е имала подобна връзка. Би трябвало да си намери някой по-читав. Сандерсън е казала, млъкни, Сай, говоря по телефона. Дори близначката й твърди, че думите са прозвучали приятелски и че Сандерсън е изглеждала щастлива. В най-добрия случай двамата са били приятели. Още по-зле, отвърна Брамал, защото човек сам избира приятелите си. Във всеки случай, двамата са прекарали известно време заедно. Тук или в дома й. Където и да се намира този дом. Било е преди година и половина. Това е по-добре от нищо. Ако твоят Сай е този Сай, който ни трябва. Шансът е 50 на 50. А това не е малко. Брамал извади телефона си. Две чертички, каза той. Спокойно би могла да се обади от тук. Какво показват данните в телефонната компания? За да се триангулира един сигнал, са необходими три антени. Тук има само една. Сандерсън се е обадила от обширен район с големината на Нью-Джерси. Само това знаем. Може да е била тук. Не виждам причина да не е била. Брамал застана по средата на дневната и каза. Случило се е преди година и половина и от тогава къщата е била претърсвана два пъти. И ако си прав, че някой е върнал нещо, значи най-важната улика вече е изчезнала. В такъв случай трябва да открием онова, което хората преди нас са пропуснали. Което изисква много време. Сколко разполагаме? С 100 години, мисля, отвърна Ричард. Паркирай колата зад къщата и можем да си живеем тук до края на дните си. Никой няма да разбере. Добре, да претърсим заедно къщата. Две глави са за предпочитане пред една. Намериха пропуснатото нещо за по-малко от минута. 19. Откриха го в малко складово помещение до задната врата. Нещо като килер за зимни дрехи. Един скиорски панталон от твърда найлонова материя бе паднал от закачалката. Крачолите се бяха забили в пода като копия, но едната им половина бе останала права, а другата се бе прегънала. Приличаха на краката на анимационен герой, получил силен удар. Бяха се наклонили назад и подпрели въгъла. Ричард ги вдигна и намери зад тях чифт дамски боти. Истински туристически боти с метални халки и връзки. 36-ти номер. С други думи, много малки. Обувки в килера, а? Каза Ричард. Явно е прекарвала доста време тук. Но само ако са нейни, може да са на съвсем друга жена. Съгласен съм. Но излиза, че Портърфилд, когато двама души описват като затворен и саможив, е живял с някого в тази къща. А това ни дава основания да проучим въпроса малко по-задълбочено, особено след като той е открит мъртъв. Може да простим на шерифа, че е пропуснал ботите. Той е бил предубеден. Обзалагам се, че всички в Уайоминг имат подобни килери. Трудно е да видиш онова, което си свикнал да виждаш всеки ден. Нужен е поглед отстрани. А това ме кара да се запитам кой ли е бил тук. И какво е правил. Може да не е търсил нищо. Може наистина да е влязъл, за да върне нещо. Не виждам друго обяснение. Нищо не е докоснато. Да проверим другите килери и гардероби, предложи Брамал. Така и направиха, но не откриха нищо освен вещи на самия Портърфилд.
Човекът очевидно бе предпочитал да носи джинси и ги бе прал, докато платът се протърка и прокъса. Не откриха дамски дрехи. Нито рокли, нито блузи, нито панталони. Защо ли оставила само ботите? Зачуди се на глас Брамал. Тръгнала си е през пролетта. Не ги е използвала поне от месец. Забравила ги е. Или пък са и били неудобни. А може да ги е оставила нарочно. Може да е решила да си купи нови. Но тя определено е била тук. Или тя, или друга жена. Портърфилд не е живял сам. Не и през цялото време. Доста информация извлече от един чифт боти. Обзалагам се, че ще открием още. И наистина откриха. Но не много. Изминаха 2 часа, а Ричард и Брамал отбелязаха съвсем скромен напредък. Откриха улики, които бяха по-скоро косвени и условни, отколкото преки и категорични. Спестиха време, като не обърнаха внимание на всичко онова, което лежеше пред погледа им. Вместо това решиха да проверят вътре в мебелите, под мебелите, зад мебелите. Откриха дамски гребен между възглавниците на дивана. Беше от розова пластмаса. Зъбите му бяха разположени доста рехаво. Много по-нашироко в сравнение с обикновените гребени. В банята имаше 2 мивки, всяка с отделна сапунерка. В едната лежеше изсъхнало парче парфюмиран сапун, а в другата – изсъхнало парче съвсем обикновен сапун. Отново в банята намериха 2 комплекта кърпи. В мокрото помещение зад пералнята бе паднал чифт спортни дамски чорапи. Розови на цвят, малък размер, изработени от някаква странна материя, насъбрала много прах. Това беше всичко. Крайно недостатъчно за съдебната зала. Но то навеждаше на определени мисли. Тук е живяла жена, каза Ричард. Сандерсън или друга. Поне за известно време. Възможно е тя да е поддържала с Сайне ангажираща връзка и да е идвала само от време на време. Не е пребивавала на това място достатъчно дълго, за да остави своя отпечатък върху къщата. А когато си е тръгнала, го е направила с стил. Демонстративно. Заличила е всяка следа от присъствието си. Взела е всичко, което е видяла, като е оставила само онова, което не е видяла. Изгубения гребен, например. По онова време не е могла да вземе сапуна си. Бил е влажен и хлъзгав. Не е можела да го хвърли в сака при дрехите си. Не е преброила кърпите в банята. Защо да го прави? Забравила е ботите. Но най-много ми допадат забравените чорапи. Защо? Те доказват, че тя все още има 2 кръка. И медалът не е присъден за толкова тежко нараняване, колкото би могло да бъде. Ако чорапите са нейни. Да предположим, че е така. Възможно е Портърфилд също да е посещавал дома и от време на време. Къде би могъл да бъде този дом? На какво разстояние от тук? Представи си, че ти си Портърфилд. Колко надалече би пътувал заради някоя жена? Зависи. От какво? От много неща. Да погледнем по-оптимистично. Сандерсън може да не е мис Америка, но предполагам, че е достатъчно симпатична. Това е Уайоминг. Тук изминават огромни разстояния само за да си купят хляб. За приятелка. 2 часа може би. 150 км. Което не ни помага, отвърна Ричард. Площта става прекалено голяма. Брамал кимна. Бих предложил следващият ни ход да включва среща с съседите на Портърфилд, но нямам представа какво означава това тук. В този щат хората живеят на 20-30 км един от друг. Обзалагам се, че някои изобщо не са виждали съседите си. Аз обаче смятам, че тук хората са зависими един от друг. Представи си, че се случи инцидент. На кого ще позвънят? На полицията или пожарната, които се намират на 2 часа път от дома им? Или на съседа, който ще пристигне за 15 минути? Може тук да постъпват именно така. Може съседите да са по-близки, отколкото предполагаш. Може би всеки знае всичко или почти всичко за другия. Много оптимистично. Ричард не отговори. Беше сам в кухнята, резултат най-вероятно от подсъзнателен стремеж да държи под око изхода на къщата. Отворения прозорец с счупеното стъкло и откъснатия комарник. Отвън довя хладен бриз. И донесе със себе си всевъзможни звуци. Повечето бяха съвсем обичайни и не предвещаваха никаква заплаха. Шумолене на листа по клоните на дърветата, тежък плясък на птичи криле, жужене на пчела. Един звук обаче бе различен. Много кратък, много далечен. Едва доловим. По-скоро откъслечен. Тихо драскане или тихо скрибуцане. Съвсем малка част от добре познат звук, характерен за тези места.
типичен за Уайоминг. И подобно на всички останали звуци, съставен от уникална комбинация от различни компоненти, като ДНК. Той включваше ситен чакъл, поедри камъчета и каучук. Трябва да изчезваме, каза Брамал. Идва кола. Брамал излезе пръв. Вероятността да се заклещи в рамката на прозореца бе по-малка. Ричард го последва безпроблемно, след което Брамал се пресегна и затвори прозореца. После двамата отидоха на предната веранда. Не видяха нищо. Трябва да се качим в колата, каза Брамал. За всеки случай. Ако се чудиш какво да направиш, можеш да ги прегазиш, посъветва го Ричард. Двамата се качиха в Тойотата и Брамал запали двигателя. Някакъв пикап изкачи последния склон и се появи в далечния край на платото. Беше Форд с надстройка върху карусерията. Нещо като малък кемпер, но в полицейски вариант. Боята изкреше от чистота. Изцяло бяла с изключение на вратите, където сияеха златни звезди, широки половин метър и също толкова високи. Над тях бе изписано името на окръга, а под тях – шерифско управление. Определено приличаше на дизайна на пръстена от Уест Пойнт. Шериф Конъли. Той паркира близо до Тойотата под такъв ъгъл, че хем да изглежда случайно и небрежно, а не заплашително, хем, помисли си Ричард, да блокира пътя на джипа им. Шерифът бе преценил позицията им повече от добре. Тойотата щеше да бъде принудена да даде назаден и да го заобиколи. Конъли свали прозореца си. Шофираше с шапка на главата, но пък кабината бе доста просторна, а таванът – висок. Ричард също свали своя прозорец. Пикапът бе спрял от неговата страна. Казахте ми, че не се интересувате от Портърфилд. Така е, отвърна Ричард. Но въпреки това сте тук, в дома му. Жената, която търся, е живяла тук поне няколко месеца. Опитвам се да открия къде е отишла след това. Портърфилд живееше сам. Не винаги е било така. Влязохте ли вътре? Попита шерифът. Да, призна Ричард. Как? Някой е проникнал с взлом преди година или повече. Използвахме същата дупка. Какъв взлом? Претърсили сте къщата след смъртта на Портърфилд. Намерили сте каквото сте намерили, заключили сте я и сте си тръгнали. После е дошъл някой друг и е влязъл през прозореца. Покажете ми, каза Конъли. Тримата излязоха от колите и тръгнаха към задната част на къщата. Конъли огледа внимателно прозореца. Разгъна комарника и го постави на мястото му, сякаш се опитваше да го възстанови в първоначалното му състояние. Накрая дори потри плесента между палеца и показалеца и я помириса. Може да е било преди година и половина, каза той. Как е положението вътре? Никакъв безпорядък, никакви щети, нищо не е обърнато или счупено. Не са били нито крадци, нито скитници. Защо смятате, че тук е живяла жена? Попита Конъли. Застанаха до парапета на верандата и впериха погледи в планините и горите пред тях. Брамал разказа за обувките, гребена, сапуна, кърпите и малките розови чорапи. Обувките не означават почти нищо, отвърна шерифът. Гребенът и чорапите също. Може да са останали от много отдавна, от преди 20 години, когато някоя племенница или братовчетка е дошла да прекара тук зимата или лятото. Подобни вещи често се губят и рядко се намират. Но, попита Ричард. Винаги съм готов да призная, когато направя грешка. Сапунът и кърпите привлякоха вниманието ми. Два използвани умивалника винаги означават двама души, а когато единият сапун е парфюмиран, това подсказва, че са мъж и жена. Освен това сапунът и кърпите са улики, които подсказват как е изглеждала къщата в деня, когато Портърфилд е умрял. Явно съм ги пропуснал. Но по онова време никой не прояви интерес към него. Нито веднага след инцидента, нито по-късно. А това повдига въпроса къде е била въпросната жена по онова време и къде е тя сега. Точно това се опитваме да открием. Ако е същата жена. Нищо не подсказва, че не е. Пръстенът, който ми показахте, беше доста малък, каза Конъли. Точно така, отвърна Ричард. Съдите за размера и по чорапите. Те могат да се свият. Но обувките не могат. А те също са малки. Къде е служила? В Ирак и Афганистан. Била е на 5 мисии. Корав характер. Нямате представа. Ако е същата жена. Възможно е да е тя. Защо жена като нея ще се прибере у дома, ще използва парфюмиран сапун и ще носи розови чорапи?
Очаквам да направи тъкмо това. Подобни неща придават смисъл на завръщането у дома. Конъли се обърна и огледа задната част на къщата. Изчупения прозорец. Знам, каза Ричард. Какво знаете? Не можем да открием кой го е направил. Отлична професионална работа. Чисто проникване, а вътре не е пипнато нищо. Трябва да е бил човек с специално обучение и богат опит, характерни за някои правителствени агенции. Но това звучи нелепо. Най-вече защото не виждам какво би могло да иска правителството от Портерфилд, отвърна шерифът. С каквото и да се е занимавал, е бил дребна риба. Освен това въпросната правителствена агенция би трябвало да се свърже първо с мен. От професионална коректност, а и от практически съображения. Щях да им дам ключовете, например. В такъв случай дребните престъпници са започнали да работят много по-чисто и професионално. Едва ли. Кой може да е бил тогава? Попита Ричард. Елитни престъпници. От онези, които могат да си позволят най-доброто. И какво биха искали те от дребна риба като Портерфилд? Конъли не отговори. Извиняваме се за незаконното проникване, обади се Брамал. Не искахме да проявим неуважение към закона. Не мога да ви помогна в издирването на жената, каза шерифът. Няма улики за извършено престъпление. Не мога да изпратя сапуна и кърпите в лаборатория. Няма как да оправдая подобен разход. Освен това не разполагам с достатъчно хора. Кой може да ни помогне? Попита Брамал. Съседите. Възможно е. Аз съм техният шериф, но, в интерес на истината, изобщо не ги познавам. Идвам тук за втори път. Тази част от окръга е много спокойна. Другите, които не са толкова тихи и мирни, поглъщат цялото ми внимание. В такъв случай ще тръгваме, каза Брамал. Благодарим ви за отделеното време. В този момент на повече от 500 км от планинската вила, в Рапид Сити, Южна Дакота, инспектор Глория Накамура седеше в светло-синята си кола, заела удобна позиция от другата страна на улицата и наблюдаваше пералнята на Артер Скорпио. Но не предната врата, а задната. Скоро щяха да минат 2 часа, откакто бе застанала на пост, а не бе видяла нищо интересно. Но само до този момент. В задната алея се появи един Харли Дейвидсън с номера от Монтана. Ръмженето на двигателя отекна от околните стени. После заглъхна. Мотористът слезе, задната врата се отвори и той влезе вътре. Накамура си записа часа. 4 минути по-късно мотористът излезе от пералнята. Яхна мотора и изфуча. Накамура си записа часа. После пое към участъка. Брамар и Ричард потеглиха обратно по черния път, после свиха на запад, където очакваха да намерят повече съседи. Брамал гледаше наляво, а Ричард надясно. Споразумяха се да поемат по първата отбивка, която видят, защото тя би трябвало да ги отведе до най-близките съседи на Сай Портерфилд. Въпросната първа отбивка се появи след 18-19 км. Отляво. За малко да я пропуснат. Беше почти незабележима. Виеше се между дървета, изкачваше стръмни склонове и на места бе ужасно тясна, но въпреки това бе по-добре поддържана от пътя, който водеше до дома на Портерфилд. След 5 км дърветата се разредиха и разкриха обширна равна поляна с великолепна панорама на изток. По средата се издигаше едноетажна къща с каменни основи и широки дъски над тях, на места разкривени и олющени. Предната веранда бе оградена с дървен парапет с стругавани подпори. На верандата бе разположена стара църковна пейка, където човек да поседне, да подиша чист въздух и да се наслади на утринното слънце. Брамал спря сравнително далече от къщата. Провери телефона си и каза. 2 чертички. Покритието е добро. Могла е да позвани от всякъде. Понечиха да излязат от колата, но преди да успеят, вратата на къщата се отвори и на прага се появи жена. Явно ги бе чула. Изглеждаше стройна, силна, загоряла от слънцето и вятъра. Беше си избеляла червена рокля и кълбойски ботуши. Вероятно наближаваше 40, макар трудно да можеше да се определи. Ричард не би рискувал с точна цифра. Попитаха ли го, щеше да каже 30, за да не сбърка, но нямаше да се изненада, ако се окажеше, че жената е на 50. Тя стоеше на прага, поставила ръце на кръста си и ги наблюдаваше. Не излъчваше враждебност. Все още. Сигурно ни взема за мормони, каза Брамал. Ричард излезе и вдигна ръка. Универсален жест. Не съм въоръжен. Настроен съм приятелски. Тя помръдна глава, жест,
който можеше да бъде отговор на неговия, но можеше и да задава въпрос. Брамал също излезе от колата. Двамата с Ричард тръгнаха към къщата и спряха на известно разстояние от верандата. «Госпожо, издирваме изчезнала жена», каза Ричард. «Смятаме, че е живяла известно време у вашия съсед Сай Портерфилд. Дали бихте могли да ни кажете нещо по въпроса?» «Трябва да влезете», отвърна жената. «Току-що приготвих лимонада». 20. Ричард и Брамал последваха жената в къщата й. Стените бяха от същите дъски като обшивката отвън, но лакирани до блясък, а не олющени. Кухнята се оказа сумрачно помещение с нисък таван. Жената им наля лимонада в стъклени чаши. Тримата седнаха на масата и тя попита. «Частни детективи ли сте?» «Аз, да», отвърна Брамал. Жената погледна Ричард. «Военен следовател съм», каза той. Което бе вярно, но някога. «Миналата година ли умря Сай?» попита жената, или по-миналата. «Миналата», отвърна Ричард. «В началото на пролетта. Не го познавах добре. Всъщност, дори не съм го виждала отблизо. Само един-два пъти. Създаваше впечатление на самотник, който пътува много. А какво работеше? Никой от нас не знаеше. От нас. Обсъждали ли сте го с други хора? Нали това правят съседите? Ако не ви харесва, трябва да се преселите на Луната. И какво гласеше всеобщото мнение? Всички го смятахме за самотник, който пътува много. И никой не е забелязал и следа от жена в дома му. Никога, отвърна тя. Звучеше категорично. Чували ли сте някога името Серина? Попита Ричард. През живота ми ли? Тук, наоколо. Не. Роуз. Не. А Сандерсън? Не. Открихме разни неща в дома на Портерфилд, продължи Ричард. Какви неща? Дамски дрехи и туалетни принадлежности. Малко на брой. Слаби улики. Жената помълча, после попита. Колко слаби? Установихме, че банята е била използвана от двама души, отвърна Ричард. Хе-ме. Замисли се тя. Какво означава това? Веднъж се зачудих нещо, но после реших, че съм сбъркала. Какво се зачудихте? Карах по черния път към Мюл Кросинг. А той идваше насреща ми. Прибираше се у дома. Рядко виждаме друга кола по тези места. Това ни кара да застанем на штрек. Да се приберем в своята лента, да внимаваме повече. Не искаме да се блъснем. Разминахме се и си махнахме, доколкото си спомням. Нищо особено. Бях сигурна обаче, че на седалката до него има някой. Реших, че е момиче. Зърнах я само за миг. Беше се навела леко и извърнала настрани, сякаш бе притиснала тялото си странично към седалката. Не можах да видя лицето й. На каква възраст беше? Не беше млада. Не беше дете. Но ми се стори доста дребничка и дори крехка. Беше се извърнала, сякаш криеше лицето си от него. Странно. И видях нещо сребристо. Това си спомням. Нещо сребристо на цвят. Това също е странно. И аз си помислих същото. Затова запомних случката. На другия ден му отидох на гости. Занесох му пай. Казах, че съм изпекла два. Но всъщност исках да проверя какво става, защото бях чувала какви ли не истории. От трафик на хора до съдебен процес за попечителство. Дали пък наистина не се е занимавал с нещо подобно? Или тя все пак му е била приятелка? Кой знае? Нищо чудно да са се скарали в колата. Реших, че каквото и да е било, вече им е минало и той може да ме запознае с нея. Какво се случи? Сай се държа странно. Остана приятно изненадан от пая. Държа се много любезно, но не ме покани вътре. Разговаряхме на верандата. Той не беше особено словоохотлив. Подхвърлих, че паят е прекалено голям за сам човек. Исках да подхвана темата, така да се каже. Да му дам възможност да отвърне, че ще го раздели с приятелката си. Сай обаче не го направи. Каза, че ще изяде половината, а другата половина ще увие в алуминиево фолио за след ден-два. Какъв пай изпекохте? Ягодов, отвърна жената. На пазара имаше много хубави ягоди. Точно натам се бях запътила, когато го срещнах на пътя. Какво се случи след това? Нищо. Това беше. Почувствах се неудобно да стоя на верандата и казах, че трябва да си вървя, а той ми благодари за пая и само дето не ме подкани да си тръгна по-бързо. До какъв извод стигнахте? Беше застанал по особен начин. Не ми позволяваше да гледам към къщата.
Криеше нещо вътре. Или някого. После се замислих за онова, което видях в колата. Дали жената не криеше лицето си от мен, а не от него? Може би той и беше казал да се извърне. Сякаш се опитваше да запази самоличността и в тайна. Но така и не разбрахте със сигурност. Повече не го видях. Загина месец по-късно. Никой не спомена нито дума за вдовица, партньорка, приятелка. Дори за сексуална робиня или заложница, ако щете. Затова предположих, че съм сгрешила. И реших да забравя случката. Колко дълго живя той тук? 5 години може би. А някой от съседите ви имаше ли представа как се е издържал Портърфилд? Само клюки, нищо конкретно. И все пак какво се говореше за него? Че разполага с доста пари. Че е богаташ от друг щат, дошъл тук, за да преоткрие себе си. Или да намери вдъхновение. Случва се от време на време. За някои предполагаме, че са писатели, дошли да напишат нов роман. В този момент на повече от 500 км от къщата на съседката на Портърфилд, в Рапид Сити, Южна Дакота, продавачът от щанда за закуски в магазина за хранителни стоки тък му върна рестото за един сандвич с бекон и диетична сода, взе телефона и позвани в полицейското управление. «Извинете», каза той, «мисля, че при вас работи една жена. Инспектор. С азиатска външност. Може би американка от японски произход. Трябва да говоря с нея». Диспетчерът прехвърли разговора и след секунда в слушалката прозвуча глас, който каза: «Накамура, кражби». Обажда се продавачът от магазина за хранителни стоки. На ъгъла, точно срещу пералнята на Артер Скорпио. «Трябва да ви кажа нещо, преди да го откриете сама и да ми се ядосате». «Какво има?» «Току-що дойде Артер Скорпио». «И?» «Купи си друг телефон». «Преди колко време?» «Преди 5 минути». «Кой телефон?» «Първият отляво». В същия момент Артер Скорпио отново звънна на Били в Уайоминг. И отново не получи отговор. Включи се гласовата поща и толкова. «Здравей, Били, обажда се Артер», каза Скорпио. «Трябва да те чуя. Караш ме да се тревожа. Защо не си вдигаш телефона? Не забравяй, че онзи тип идва. Може да не е сам. Току-що получих новини от Монтана. Специално изпратиха човек, за да ми ги съобщи. Появил се е някакъв федерален агент и е започнал да задава въпроси. Току-що е напуснал Билингс. Нямаме представа къде ще отиде след това. Отваряй си очите. И ми позвани. Не ме карай да се притеснявам, Били. Звезда, звезда, звезда. Телефонът набра мали списъка. Ричард предположи, че е получил съобщение. Вече бе започнал да различава звуковите сигнали. Жената с избелялата червена рокля стана и започна да събира празните чаши от лимонада. Брамал прочете съобщението. 2 пъти. «Госпожо, лимонадата беше чудесна», каза той, «но се опасявам, че трябва да тръгваме». Изправи се и тръгна към вратата. Ричард погледна жената, свира мене и вдигна ръце да покаже, че и той не знае какво става. Още един универсален жест. «Да, знам, но по-добре да последвам с махнатия си приятел». Настигна Брамал навън и изчака да отидат до колата. «Какво има?» попита той. «Госпожа Макензи не е доволна от напредъка ми до момента и ме уведомява, че идва в Уайоминг, за да провери някои места в близост до родната им къща. Очевидно е променила мнението си, че сестра и никога не би се върнала в нея. Знае ли, че се намираш на 100 км от там?» «Не. Никога не казвам на клиентите си къде съм». «Защо?» «Обичам да създавам усещане за загадъчност. Типично за агент на ФБР. Трябва да стигнем преди нея». «Кога тръгва от Чикаго?» «Ще наеме частен самолет. Да тръгваме веднага. Трябваше да отида първо там, но тя настояваше, че Сандерсън никога не би се върнала. А сега смята, че би могла да го направи. Чудесно! Може Сандерсън да е била в родната си къща през цялото време. На 2 часа от тук е. За Портърфилд не е било проблем да пътува до там и да се връща». «Звезда, звезда, звезда». Шериф Конъли беше прав, че ако някоя правителствена агенция реши да проведе разследване в района, ще се свържи първо с него. Най-малкото от професионална коректност. Точно това се случи. Тък му се върна от дома на Портърфилд и 2 минути по-късно телефонът му звънна. Обаждаше се служител на агенцията за борба с наркотиците. Човекът каза, че пътувал на юг от Монтана и рано или късно щял да мине през поверения му окръг.
Нямал нищо специално предвид, може би щял да се отбие на едно-две места, но като цяло нищо особено. Благодари за предложението, но не, нямало да има нужда от съдействие. След което затвори. Има голяма разлика между разстоянието по права линия и изминаваното с автомобил. За да прекусят Snowy Range, Ричър и Брамал трябваше да тръгнат обратно по черния път, после да се върнат до Мюл Кросинг, да подминат старата поща и магазина за фойерверки и да продължат чак до Ларами, където да потеглят на запад по съвсем друго шосе, започващо на 4 преки северно от бара с дупка от куршум в огледалото. Сега вече им оставаха 100 км. Ричър посъветва Брамал да погледне по-оптимистично на нещата. Повече часове означаваха по-голяма сума за фактуриране. Брамал му разказа един вид за адвокат, който умрял и се озовал пред небесните порти. Не е честно, оплакал се той. Аз съм само на 45. Не, не си, отвърнал му Свети Петър. Въведохме нова система. Сега се ръководим от часовете, които фактурирате. А според тях ти си на 153. Подминаха табела, която ги уведомяваше, че скоро пътят ще бъде затворен заради наближаващата зима. Започнаха да се изкачват по склоновете на планината и не след дълго бяха на надморска височина от 3000 метра, обгърнати от разреден планински въздух. Тойотата забави ход, но въпреки това продължи да слаламира по край скалисти пропасти и съборени от вятъра дървета. Ричър и Брамал имаха чувството, че са се озовали на покрива на света. После пътят се изравни и след един плавен завой, дълъг поне половин километър, започна да се спуска надолу по край същите пропасти и дървета. Тойотата се движеше по-бързо и по-бързо, подпомогната от собствената си инерция. След 50 км екранът на навигационната система показа тънка паяжина от пътища, два на север, два на юг и нищо между тях. Това ли е? Попита Ричър. Така мисля, отвърна Брамал. Очевидно едното ранчо е по-голямо от останалите три. Това трябва да е старата им къща. Останалите са се появили по-късно. Сестрите наследили ли са го? Родителите им са го продали още докато момичетата са били в колежа. Дошли са нови собственици. Сигурен съм, че същото се е случило и с останалите три. Подозираш, че тя се крие в някоя от тях? Съмнявам се, че човек, който продава пръстена си в заложна къща, може да си позволи да плаща найем. Очакваш всички имоти да са празни, така ли? Често се случва с фермите. Свиват дейността си, западат и накрая умират. Особено като местната аристокрация се изнесе на някъде. Това описание твое ли е или на Макензи? Помалко и от двете. Бащата е бил съдия, а по онова време, особено на такова място, това го е превърнало в най-важния човек в целия окръг. Рано или късно всички опират до съда. Госпожа Макензи много добре знае това. А защо родителите им са заминали? Не можа да ми обясни добре. Можем само да се чудим за причините. Но не се съмнявам, че като деца и двете са имали понита. С заплатата на окръжен съдия. Не се съмнявам, че всички деца в Уайоминг имат понита. Всъщност тук има повече понита, отколкото деца. Това беше метафора. За семействата, които изглеждат щастливи, докато нещо не се обърка. И понякога трябва да сменят мястото и да започват от начало. Това ли е обяснението на госпожа Макензи? По това време тя е била в колеж. Приписва вината за случилото се на Джордж Буш, младши. Твърди, че баща й проявил предприемачески инстинкт. Той напуснал обществения сектор и заработил в частния. И какво по-точно е правил? Никой не знае, но всичко е рухнало един ден след началото на банковата криза. И къде е сега старото момче? Починал е скоро след това. А майката? Също е починала, но не отдавна. Госпожа Макензи още не се е съвзела от загубата. Това обяснява внезапния интерес към отчуждената близначка. Именно, съгласи се Брамал. Въпросната отчуждена близначка е единствената й роднина. Нямаше как да разберат кое отклонение води до най-голямото ранчо, защото всички пътища чезнеха в далечината. Опитаха се да отгатнат по ширината на пътя, по неговата конструкция или по някакъв друг признак за архитектурно величие. В крайна сметка стигнаха до извода, че едно от отклоненията е по-широко от останалите. Нищо чудно и настилката да бе по-добра. В началото на отбивката ги посрещнаха високи купчини камъни, които може би някога бяха играли ролята на церемониална порта.
нещо като археологически останки от величествен в миналото дворец.